Слава да бъде на името ти, Господи! Благодарим ти, че ни помогна да се съберем и в днешния ден в Твоето име, Исусе Христе, Сине Божий. Мили се за нас, прости ни, каквото се грешихме, с думи, мисли и дела, волно и неволно, молим те, Отче Святи и Праведни, погледи на нас през жертвата на Твоя Син, през кръвта на Господ Исус Христос, и помилвай ни. Молим те, Исусе Христе, Сине Божий, дай ни Твоята благодат за говорене, за слушане, за хваление, за молитва и най-вече за изпълнение на Твоите заповеди, за да не бъдем забравливи слушатели, но внимателни, изпълнителни на делото, за да имаме успех където и да отидем. Молим те, Душе Святи, ръководи това събрание и парализирай всеки план на дявола да смущава събранието ни. Парализирай всяка дейност на антихристи, магиосници, окултисти, гадатели, брачки и други, които не си дават сметка кого служат. Молим те за нашите сънародници, които са пръснати по целия свят, там където са Господи, помогни им да те намерят. А ти, молим те, помагай им и пази ги от всяко зло. Ако са отишли атеисти, да се върнат разколебани атеисти, поне, или пък повярвали в Господа Исуса Христа, за да донесат освен материални блага от там, където са отишли, да донесат и вяра на домовете си, на рода си, на роднините си. А нашите роднини, които и да са, и където и да са, Господи, привличай ги към себе си и молим те, прибавяй ги към спасяващите се. Молим те за роднините на бащите ни, за роднините на майките ни. Молим те, прибавяй ги към спасяващите, Господи, да се увеличава овчиците на Твоята кошара. Молим те също, ти си казал, че имаш и други овце, които не са от тая кошара и ще ги направиш едно стадо с един пастир. И ние също те молим и помогни да разбереме, че сме само едно стадо с един пастир и този пастир си Ти, Господи Исусе Христе. Научи ни да познаваме Твоя глас, защото знаеме, че Ти ни познаваш, че Ти ни извикваш, че Ти ни изобличаваш и ни наказваш, че Ти ни утешаваш и ни изцеляваш. И сме Те опитали. Господи, благодарим Ти за всичко, за изцеленията, за утешенията, за изобличенията. Благодарим Ти, Господи, за това, че Ти проля кръвта си и плати цената за нашите души, за да имаме тая преголяма надежда, че ще бъдем вечно във вечността с Теб и с Твоите чада, с Твоите свети. Господи, ако между нас има човек, който за първ път чува за Тебе, докосни сърцето му, привлечи го към себе си, помилвай го и направи го, Господи. Запиши името му на небесата, ако има хора, които са дошли болни, Ти изцеляваш всяка болест и всяка немощ. Ако има хора вързани, роби на греха, развържи от цигари, от алкохол, от наркотици, от хазарт и от други зависимости. Развързвай, Господи, развързвай, освобождавай Твоите люди, за да бъдат наистина свободни, защото когато Ти освободиш е наистина свободен. И това сме вкусили и сме видяли, Господи, и Ти благодариме за това, че Си ни развързал от някои неща, които на които сме робовани, помогни ни след, като сме били освободени, да не се подлагаме отново под робско иго на човеци или на постановление и наредби слаба, да бъде името Ти. Алилуя! Молим Те, Господи, за домовете ни. Ти знаеш, че в много домове има война, духовна война между мъжа, жената, между снаха и свекърва, между син и баща. Ние те молиме за прекратяването на тая война и за да настане мир в домовете на Твоя народ.
Мир за България, мир за Израел, мир за Украина, мир за Русия. Господи, вразуми ги ти управници да не дрънкат оръжие, за да не се събудят там при бесовете. Господи, смили се и за нашите управници, ние те молим да разкриеш тия грабители, които ограбиха банката. 4 милиарда се изпариха. Там, където са, хвани ги за ушите, ги притесни до стената да върнат парите на този народ. Молиме те, Господи, да бъдат разкрити и изобличени всички крадци в България. Големи и малки крадци и разбойници да бъдат разкривани и изобличавани. Слава да бъде на името ти, Господи. Молиме те, благослови подобни събрания в този град, в цялата ни страна в днешния ден, където двама и трима са си събрали и по домовете, както си ни обещал, бъди между нас и изливай духа си върху всяка твар. Молиме ти, Душе святи, чрез силата на изцелението в Исусовото име, простирай ръцете си и изцелявай болни, страдащи, измъчени души. Милост за Кристина и за дома на Стара Розалия, милост за Цецка, за Николай, милост за Марта и за Николай. Развържи тия момчета, освободи ги, Господи, помилвай ги. Милост, Господи, за Цветелина, помилвай я и целия има проблеми и болки. Господи, молим ти за Хавина, развържи, освободи и цели очите и цели краката. Боже, смили се за Илиян и цели кръста му. Господи, помилвай всички Твои люди. Молиме те, ръководи ни, пази ни и помагай ни. Господи, на Тебе се надяваме. Сила ни давай, Господи, да устояваме срещу изкушенията, съблазните, срещу враговете. Господи, помилвай ни. Молиме те за тия, които работят и са атакувани от нечестиви човеци, които ги дразнат и се стараят да ги унижават и да ги заплашват. Защити Твоите чада по работните места и разпрасни наежените горделивци. Господи, молиме Те, помогни на всеки християнин така да работи, като че ли работи за Господа. А началниците и работодателите Ти ще ги съдиш един ден, ако са постъпали несправедливо. Слава да бъде името Ти. Молиме Те за сираци, за вдовици, за самотни. Смили се и помилвай, а и всеки един от нас употреби ни да подадем ръка с каквото можем на такива изоставени сираци, бедни, сиромаси. Господи, помилвай ни, слава да бъде на името Ти. Амин. Така, Панчо има нещо да ни каже. За агнетата и кошарата един паркиран черен джип. За кое е това? За агнетата и кошарата. За агнетата и кошарата е приготвен един джип, който да краде агнета. Нали? Така ли ги да го чува? Брат Христо, кой номер беше? 383, обаче и искам и аз да кажа. А, добре, нека пази. Значи, когато споменам да... Когато споменам да кажи, че и близките спасявали родините. Идват тази стихове. Те са в Тимотея и в Том Петров. Бог иска да се спасат всички човеци, всички да дойдат да познали истината. Това е в Тимотея. А в Том Петров казва така, че Бог не иска да погине нито един, но всички дойдат на покаяние. Амин. Това го пише. И то го пише, ама ние се молим, Господи, привлечи нашите роднини, близки към себе си от нашите родове. Така идват тия стихове. И какво? Така е, Господ не иска да погине ни един. Той на сила няма да ги. И какво да прави? Той на сила няма да ги. Бог не иска, ама Бог е дал свободна воля. Бог е дал свободна воля на хората и казва, дойдете при мене, който не дойде, губи. Дали ни е роднина или не е роднина? И много е тая тайна, брат Петре. Ние като се молим по-често за тях, сигурно той Бог ми дава по-често. Еми действа по някакъв начин, действа, привлича ги, прави чрез обстоятелства, сънища, видения, нещо ги привлича. А ако не се молим, то става?
Ако не се молим за тях, какво става? Ако не се молим за тях, ще ги видим да се пържат в ада. Значи по-бързо ще си заминат. Не по-бързо. Бог им дава шанс. Дали по-бързо ще идат в ада или по-късно, какво значение има? Ако идат, да речем, след 20 години в ада, а вечността, и затова като викаме, той ще направи нещо, ще ги привлече към себе си, ще им говори на сън, чрез обстоятелства, ще ги срещне с някой вярващ човек. Обаче, ако те закоравили сърцата си и се инатат, не има нищо да направи. Обаче ние преизпълняваме тази заповед, пишем молете се за всички човеки. А не да се панеме за стиха сега и да кажем, не се притеснявайте, Господ иска да спасат всички човеки, оставете ги да правят какво искат. Нали така ли го разбирам? Не. Аз го разбирам така, че като се молим, понеже има друг стих, който казва молете се. Молете се за всички човеки. Молете се за всички човеки, добре, молете се. А Бог иска да спаси, аз така го разбрах, като... Ние се молим за нашите родини и примерно, не казвам, че е Святия Дух, ама Святия Дух казва. Вашия Небесен Отец не иска да погине ни един. Не се притеснявай, нали? А, второто не съм сега. Аз така го разбрах. Не. Ема не може Господ да го е казал. Директно ти казвам това, не може Господ да го е казал. Това ти е дошъл на ум този стих. Какво казва Господ на тая бедната вдовица? Какво казва за оня, за спалия богатар? Какво казва? Молете се денем и нощем. И Господ, тоят, дето не се боеше нито от Бога, ни се срамуваше от човеците, въздаде на вдовица, колко повече вашия небесен Отец ще въздаде това, което искате на вас, които викате денем и нощем към Него. Трябва да викаме. Ако искаме деца, родини, близки, приятели, ето аз тая нощ, миналата нощ, но за моите родини там, Вуйчо ми, не се занимавай с моите хора, защото аз се старая, нали, първи братовчени сме, да кажа на... Отивай там при другите родини. И какво трябва да направя аз? Да повярвам на това сън и да кажа, бе, да ги оставя тия, да правят, какво знаят. Не, пак ще им говоря, пак ще моля за тях, пак ще викам към тия мои роднини, защото един от тях младеж е, той е на 30 години, високо кръвно. Направихме отречане, помолихме си и сега се обадил на сестра ми. Край с кръвното. Аз сънувам, че дядо му вика, не се занимавай с моите внуци. Ще се занимавам, защото те са и мои роднини. Както и баща ми викаше, или се отказвай от моя род, или от Христос. Викам, ни от Христос, ни от твоя род. Защо? Защото твоя род е мой род. Те са мои родини, те са мои братовчени, чичовци, вуйчовци. Ще се моля до дето съм жив. А по-натам вече Господ знае. Той знае какво да направи. Но духа, брат Христо, ти казвам, че цитирането на това слово е като че ли иска да каже дявола, бе, стига сте се молили за вашите роднини, бе, нали знаете, че Бог ще ги спаси? Нали така? Не, не съм съгласен. Е, не си съгласен, ама аз така го усетим. Добре, тогава ще добавя още стих. Непрестанно се молете и молете се за всички човеки. Както ти в момента цитираш, ти на практика го правиш. Непрестанно се моли за твоите близки, а пък се моли, ти го дявол му кажеш. Добре, добре. Така, и още нещо. Бога не е от Бога, когато каза там за тия грабители, дето банката искат да трупват на народа, ние да плащаме тия пари, чух глас сега, няма да плащате вие. А кой ще плаща? Чичо от село. Не знам. Който си вложил парите, там вложил парите, той ще си плаща. Ама как кой ще е вложил, бе? Не е така, бе. Ето тук. Я Гошо му обясни си по банковото дело. Това е частна банка, частна банка. Ама по-като е частна, тия пари са 4 милиарда пари са ги ограбили. Кой ще ги пари? Справедливо ли е аз, който я знам да банки, сега за първа чул за нея, да плащам на нея? Те плащаш, защото взимат сега 8 милиарда заем, за да платат на банката, а ти ще плащаш. Тогава аз ще се мога да платиш. Прости ми, грехове, ти не искат да им плащат. А, не искат, човек.
Брат Христо, кой те пита, бе? Ама кой те пита, бе? Виж какво казва това на КТП-та. Нямало няколко милиона лева не могат да намерят да дадат на пенсионерите по 20 лева за Рождество Христово. Нямало. А имат 8 милиарда да вземат, за да погасат грабителите да им показат сметките. А 8 милиарда има да вземат, за да им погасат там на тия грабители. Нема закон в България. Има ли един осъден от 90-та година? Нема ни един осъден. Грабители колко искат. Само те не знаят горките къде ще се будат. Те не знаят къде ще се събудат. Защото при Бога няма да минат тия номера. Ето аз ви казвам, отивам в богати хора, добре, луксозно, обзаведени, всичко хубаво, пълни с пари, децата им болни. 2-3 деца, всичко е болно. И те са нещастни там. На един заместник министър, говоря с него и вика, трагедия е дома. И го виждам пред театър Трудов фронт. Кара една количка с едно дете. Какво бе? Ами това е сина ми, вика, парализиран. Еми щастлив е, защото богат, ама детето му парализирано. Един генерал, говоря с него и той казва, двете ми внучета изгоряха в апартамента. Отидахме на театър, гърмнал телевизора, запалил се апартамента, докато дойде пожарната, децата изгорели. Е, нали са много богати? Нали са богати? И затова им казвам, не дейте да грабите, защото Бог ще си изпълни Словото. А това Слово Божие казва, то от Бога е дадено. Сине човешки, какво виждах? Виждам свитък да хвърчи. Това е проклятието, което ще влезне в дома на крадеца и ще поеде него и камъните му и дърветата му. И сега, едни нещастни хора невинни вика пострадаха от наводнението. Дали са невинни? Вие мислите ли, че са невинни? Бог казва, Бог знае за всяка катастрофа, която става под слънцето. И всичко става с Негово разрешение. Нема невинни. За всяка катастрофа Господ знае. За всяко наводнение знае. За всеки земетър знае. Бог знае. Защо ги докарва? Ми защото има някаква мярка. Грабят, грабят, грабят и мярката мине, прелее чашата и Господ вика, до тука. Айде сега почвайте да грабите на грабеното. И ние викаме, Ленин е виновен, он е виновен, Че Гевара виновен, той е виновен. Кой е виновен? Виновни са грабителите. И тия грабители сега си намерят майстор. Те си намерят майстор. И хората обясняват, сега он е ден ги гледат. Ма как така ограбите? Ми така, взимат едни пари от една банка, след това взимат от тая банка, погасяват ти уния пари, и тая банка фалира и те нямат проблем. А уния пари, дето са ги изтегли, са погасили и са ги прибрали. Е, такива комбинации си правят хората от както се знаят. Но, пак казвам, видех в Кипър милионери хората, 600 квадрата им е апартамента, платят. Собственичката, дъщеря и детето, брати, всичко реве. Ръгат пълни с пари и реват. Защо бе? Нещастни. Нещастни. И затова тая песен, дето казва, предпочитам сламена колипка и с тая сламена колипка любов, отколко дворец и там скърби и болести и страдани. И затова ние затова говориме. Покайте се! Върнете ограбеното! Ема, какво да върнат? Как да го върна? Как да го върна? Добре, кой беше номера на песен? Има ли друга? Да, извинявай. За мира по домовете. Значи виждаме една бяла кола, комби кола, паркирана. Всеки момент по домовете има опасност от геронтия. От разправи. Защо? Защото децата не слушат родителите, жените не слушат родителите.
Мъжете и мъжете не слушат Бога. Оттам са геротите. Ако мъжете изпълняват това, което Бог говори, и жените се покоряват на мъжете, не има да има разпредел. Обаче те, нали, сега е такава тенденцията, равноправие, нали, няма равноправие пред Бог. Няма. Никъде. Не може зайчето да е равно на слона или на лъва. И няма лъва, няма да му разреши да е равно на него. Бог е направил така, че да има равновесие. Така е и в дома. Да има равновесие, жената се покорява на мъжа, мъжа се покорява на Бога, децата се покоряват на родители. Това е равновесие. Няма друго равновесие. Ама ние ще направим, аз съм поучен от него. Кво като си поучен? Добре, казвай. Така за най-жените горделивци един боксер да махва с ръка. Еми всички горделиви ще бъдат изтръбени. Не съм го писала. Пише в пророк Осия. Всички горделиви ще бъдат изтръбени. И в Михея също пише. Добре. 406 може. Ама следващата ще бъде 405. Нали така? Слушайте, чаша, Иисусов
406. Рай е мой дом. Кой я знае, трябва да... Следващата 407. Покоят ми не е на тази земя. Защо да роптая от скърби сега? 407. Покоят ми не на тази земя, защо да роптая от скърби сега? Не може най-зла скърб да ми повреди, но пъяка слава да ми Нати ангели с песните си и сладко ще пеят, добре сте дошли, как прави.
баща за мене спаси, телят мой и вечни приемат небесни покой. Немо га аз тук задоволен да съм, но по-добър град търся, по-добър дом. Град светъл и чист и грях осквернен. Святия ангели специте си и сладко ще пеят, добре сте дошли, как праща за мене спасителят мой. И не ще приемат небе, не бихо покой. Били и тръни тук много растат, пред рози в то свят не лежи моят път. Не търся наследие, нито покой. Освен Иисуса, Спасителят мой, ще ме срещнат и ангели с песните си. Ще пеят, добре сте дошли, тях праща за мен, не спасителят мой. И мен ще приемат небесни покой. Такива хубави песни сме ги занемарили и не ги пееме и със съдържание. А да видим сега тая, дали я знаеме. 489. Не се отчавай никога, Бог грижи се за теб. Стой под крилата на Отца, Той грижи се за теб. Бог грижи се за теб. По стръмни път, всеки ден и нощ, Бог грижи се за теб. Грижи се за теб. Всеки ден и нощ, Той грижи се за теб, Той грижи се за теб. Oh, God.
491, през една. Когато слушам за Христа също, ама ние не ги знаем и тези песни. Как? Пътя ти, кога покриват облаци, спомняй всичко, що Господ ти е дарил. И ще видиш, колко благ към тебе бил. Милостите Божи припомни, всички по-отделно повтори. Припомни си, що е те всорил, и ще видиш, колко благ към тебе бил. Тежка скръп ли твоята душа гнети, или земна криза някъде смути? Милостите Божи спомняй си тогава, и ще го прославиш си в онзи час. Милостите Божи припомни, всички по-отделно прочори. Припомни си, що е тректорил, и ще видиш, колко благ към тебе бил. Красвата на тази земя, смислей за небесните съкровища, всяка твоя нужда Господ ще снабди. Само тихо уповай на Него ти. Милостите Божи припомни, всички по-отделно повтори. Припомни си, що е те всорил, и ще видиш, колко благ към тебе бил. Одри се духом, гледай на Христа, с Божия сила побеждавай дух скръпта. Паметта си, милостите му пази, тъй от рада ще намериш пътя си. Милостите Божи припомни, всички по-отделно повтори. Припомни си, що е лексори, и ще видиш, колко плач към тебе бил. Десета глава от Евангелието според евангелист Йоанна. Истина, истина ви казвам, който не влиза през вратата на кошарата на овцете, но прескача от другаде, той е крадец и разбойник. А който влиза през вратата, овчар е на овцете. На него вратарят отваря и овците слушат гласа му и вика своите овце по име и ги довежда и ги извежда. Когато изкарал всичките, върви пред тях и овцете го следват, защото познават гласа му. А чуж човек няма да следва, но ще побегнат от него, защото не познават гласа на чуждите. Тази притча им каза Исус, но те не разбраха какво им говориш. Тогава Исус пак им каза: истина, истина ви казвам, аз съм вратата на овцете.
Всички, които са дошли пред мене, са крадци и разбойници, но овцете не ги послушах. Аз съм вратата. През мене, ако влезе някой, ще бъде спасен и ще влиза, и ще излиза, и паша ще намира. Крадецът казва, крадецът идва само да открадне, да заколи и да погуби. Аз дойдох, за да има живот и да го имат в изобилно. Аз съм добрият пастир. Добрият пастир живота си дава за овцете. Който е наемник, а не овчар, и не е стопанин на овцете, вижда вълка, че иде, и като остави овцете, бяга и вълкът ги разграбва и разпръсва. Той бяга, защото е наемник и не го е грижа за овцете. Аз съм добрият пастир и познавам моите, и моите мене познават. Също както отец познава мен, и аз познавам отца, и аз давам живота си за овцете. И други овце имам, които не са от тая кошара, и тях трябва да доведа. И ще чуят гласа ми и ще станат едно стадо с един пастир. Затова ме люби отец, защото аз давам живота си, за да го взема пак. Никой не ми го отнема, но аз от себе си го давам. Имам право да го дам и имам право пак да го взема. Тази заповед получих от отца си. Поради тези думи пак възникна раздор между юдеите. Мнозина от тях казваха: «Бяс има, луте, защо го слушате?» Други казваха: «Тези думи не са на човек, хванат от бяс. Може ли бяс да отваря очи на слепи?» И настъпи в Йерусалим празника на освещението на храма, беше зима. Исус ходеше в Соломоновия трем на храма. Тогава юдеите го заобиколиха и му казаха: «До кога ще ни държиш съмнение? Ако си ти помазаникът, кажи ни ясно!» Исус им отговори: «Казах ви и не вярвате. Делата, които върша в името на Отца ми, те свидетелстват за мене. Но вие не вярвате, защото не сте от моите овце. Моите овце слушат гласа ми и аз ги познавам. И те ме следват. И аз им давам вечен живот. И те никога няма да загинат. И никой няма да ги грабне от ръката ми. Отец ми, който ми ги даде, е по-голям от всички. И никой не може да ги грабне от ръката на отца. Аз и отец едно сме.» Юдеите пак взеха камъни, за да го убият. Исус им отговори: «Много добри дела ви показах от отца. За кое от тези дела искате да ме убиете с камъни?» Юдеите му отговориха: «Не за добро дело искаме да те убиеме с камъни, а за богохулство, и защото ти, като си човек, правиш себе си Бог.» Исус им отговори: «Не е ли писано във вашия закон? Аз рекох, богове сте вие. Ако са наречени богове онези, към които дойде Божието Слово, написаното не може да се наруши, то на този, когото Бог освети и прати на света, казвате ли богохулстваш, защото рекох, аз съм Божий син? Ако не върша делата на отца си, не дейте ми вярва. Но ако ги върша, то макар да не вярвате на мене, вярвайте на делата, за да познаете и разберете, че отец е в мене и аз съм в отца.» Пак искаха да го хвана, той избяга от ръцете ми. И отида отвъд Йордан, на мястото, където Йоан попреди кръщаваше, и остана там. И мнозина дойдоха пред него и казаха: «Йоан не извърши никое знамение, но всичко, което каза Йоан за този, беше истина.» И там мнозина повярваха в него. Амин. Така, сега ще тъне. Аз съм вратата на овце. Ако някой влезне през вратата, ще намери паша. Но за съжаление трябва да ви кажа, че има много прозорци, през които човеците се опитват да влезат в небесното царство,
Това са разни гуровци, разни лидери, чрез които искат да влезнат, обаче ще се измамят. Веднъж се разговаряхме с Илия Болев, един брат, който беше болен от злокачествена анемия и Бог го изцери, левкемия. И ние говорихме с него, така двамата си разговаряхме и той казва: съгласен съм, че по благодат се спасяваме, но трябва да пазим и закона. Викам: да, и аз съм съгласен. Ние не трябва закона да го нарушаваме, да крадем, да лъжим и да убиваме сега, защото сме спасени по благодат. Само че за да се влезе в небето не може по друг никой начин, освен през една единствена врата, и тая врата се казва Господ Исус Христос. И той казва: добре, айде моли се Господ да ти покаже, на тебе ти говори, на въвидение сънища ти дава. Не можем ли да влеземе, като пазиме закона, десете Божи заповеди, ще влеземе ли в небеското царство? И тогава аз сънувах сън, много интересен сън. Аз 8-ми клас бех в... Тогава беше четвърта мъжка гимназия и я направиха първо единно. Пробно беше тая година. Първо единно училище. И бехме с него пред вратата на училище. Вратата беше широко отворена. И аз му казвам: брат Илия, заповядай бе, били през вратата. Обаче той се прекачи през ограда. Бе, вратата отворена, защо се катериш там през оградата, бе човек? След това отидахме вратата на самата сграда, също отворена. Училище. Това е църквата. Училище. Ние сме ученици на Господ Исус Христос. И той се катери пак да мине през един прозорец. Абе Илия, бела тук през вратата, бе човек. Не дей да минаваш през прозорец. Вратата отворена. Исус ни кани: дойдете при мен всички отрудени и обремени. Заповядайте. Влезте през мен. Защото през друг, ако влизаме, чрез Мойсей, чрез един пророк, някой дотворец, някой, няма да стане така. Няма да стане както ние си мислим. Исус ще бъде засенчен. И затова много пъти ви казвам, много литература дойде от Запад, от Исток, православна, католическа, протестантска, напълниха за книжарници. Ако в една книга дошла от където и да е, Исус го няма, е там печката е хвърлен. Тя ви води към някой прозорец, тя не ви води към вратата. И аз ви казвам, чета такива книги, за съжаление много се стремя. Прочети тази книга, добра ли? Ама да имам време, вие ми ограбвате време. Не мога всичките тия книги да ги чета. Не мога да ги. Погледни в книгата. Нема ли го Исус, пърлен ги. Защо? Защото ще се излъжат. Ще ви излъжат. Ще ви предложат някаква схема за спасение. Някакъв програма за спасение. Някакъв план за спасение. Но ще ви предложи човек. И този човек ще ви излъжи. Елате, влезте през вратата. През вратата. През вратата, която е Исус. И затова има една картина там, нали, за една врата, която е изложил художника. Те дошли там, казаха: господине, вие сте забрали него. Много важно нещо на тая врата. Исус стои пред вратата. Много красива, но нема дръжка. Еми, нема ви. Тая врата се отваря отвътре. Това пък е друга врата, но това не е вратата Исус. Това е вашата врата. И вие трябва да поканите Исус да влезне през вашата врата, да влезе тук в сърцето. Ако ние минеме през тая врата Исус, той ще дойде, но ние трябва да му отворим. А не да каниме разни велики, велики проповедници, които ще ни дадат, ще ни научат какво да направим. И ние се напъваме да правим това. Нали? Казвам ви това. Не, че това е грех. Да се прекръстиш и да кажеш: Господи Исусе Христе, помилвай мене грешника. Не е грех.
Но ето такива учители казва, ако 700 пъти на ден казваш, Господи Исусе Христе, помилвай ме или се прекръстиш, или правиш 20 поклона сутрин, 20 поклона вечер, 20 ще спасиш. Нема така да стане. Трябва да отвориш сърцето си и да кажеш, Господи, заповядай, да отвориш вратата на сърцето си. Не с такива, как им викат тия на изток, мантри. Викаме мантри, повтаряме, повтаряме, нема да се случи. И така, минете през вратата, защото той е овчара, истинският пастир е той. Сега има много пастири, има и спорове, че не бива да се наричаме и пастири. Не бива да се наричаме учители, той Исус го сказал. Не, никого не наричите отец, никого не наричите учител. Обаче вие знаете, че има такива, които наричат учителя дъно. Учителя, като казват учителя, те разбират дъно, те разбират Исус. Един е вашия учител, един е вашия отец. Това не значи, че ние не трябва да казваме на баща ни татко, но когато става за небесен отец, творец на Вселената, той е един. И само на него може да кажем отче, отче святи и праведни. Обаче вие знаете православната църква, отец Иван, отец Драган, отец Симеон, отец. Нали? А сега кой да вярва? На това, ама това е духовен отец. Ама духовен, ама Исус казва, не нарича никого. Не нарича никого учител. И сега маса българи, учителя. Какъв учител? Лъжа учител. Лъжа учител. Това е учителя. Един лъжи учител, който е замотал главите на маса хора и тия хора ги въртат разни окултни такива духове, защото не искат да влезнат през вратата, а искат да прескочат през един прозорец, който се нарича Петър Дънов. Оттам искат да влезнат в небесно. Нема да влезнат. Нема да стане. Нека ме чуят всички дъновисти. Нема, лъжете се, мами ми лукавия, влезте през вратата. Ама и той е вярвал, само че той се е преродил, Исус в Петър Дънов. Преродил се е, като затвориш очи, ще видиш къде се е преродил. Аз съм вратата на овцете. Защо идва крадеца? Идва за да заколи, да убие и да заколи и да открадне. Аз дойдох да имат живот и да го имат в изобилие. Аз съм добрия пастир. Добрия пастир живота си дава за овцете. Когато започва едно преследване, един война стана там, съдебни процеси имаше, нали, против пастирите и така нататък, някои хора ги изселиха, интернираха, някои ги вкараха в затвора, знаем за някои, че отидаха в затвора, осъдиха ги за... Слушайте го това, защото казват, и преди имаше свобода, никой не ни притесняваше, нямаше никакви проблеми. Аз бех на делото на тия хора там и когато отивам да влезна в залата, стои един пастир и казва, делото се гледа при закрити врати и не ни пуска. Ние бехме няколко души. Пастира не ни пуска да влезе. И отивам аз пред един от чиновниците там и казвам, извинявайте, делото при закрити. Не, свободен е достъп. Значи, атеистите викат, свободен е достъп, пастира казва, закрити врати. И какво чух вътре? Питат един наш брат от Ахелой. Абе ти откъде си ма тия библии, дето ги разнаш там и с Ахелой? Ами една сутрин вика, ставам да си изчиста пътеката от снега и стигам вика до портата, до вратата, градината и гледам една голема раница. И какво направи? И ми отворих я. И после, и ми като отворих, вика се зарадвах. И защо се зарадва? Мишото беше пълна с библии. И цялата зала, аха, почнахме да се смеем и тъй. Тихо! Тихо! Библия, библии, какво направят библиите?
Ми разнесох ги, вика, из селото и това направих. Четири години и половина го осъдиха, че е разнесал тия Библии. Сега мене трябва да вкарат затвора, че ви донесах 17 Библии. Вие разбирате ли какво беше? Това беше. Това беше истината. Другия пък Петър Янев писал песни, нали? И съдята го пита. Направихме, лезнахме, прегледахме и намерихме в твоя дом един касетофон. Откъде имаш този касетофон? Ами подарък ми е. Е, кой ти го подари? Ами едно семейство германци, вика, аз си записвам песни, нали, композирам си ги, пея си ги, и те ми дадаха касетофона да си го запи. Аз каква цел ти го подариха тия германци, бе? Ами, не знам, подариха ми го да си записвам песните, за цел да си записвам песни. Ама каква беше целта им да ти подарат? За да станеш пионер на германци. Еми, не знам кога им е целта, питайте тех. И той съдята казва на там секретара ли, който записва и вика, пиши, подари ли само го цел дарение? Подари ли само го цел дарение? Колко беше вашия доход? 20 лева. Колко души сте семейството? Майка ми и 4 деца. И живеете с 20 лева. Еми, нема друго. Е добре да на майка ти не или увеличиха пенсията. Ми увеличиха и вика след 10 години, когато аз станах на 15 години и сестра ми на 12, когато увеличиха и колко я увеличиха? На 27 лева. Говоря ви пред Бога, това пред съда, тия думи. И там имаше журналисти от Европа, от Африка бяха дошли журналисти, когато съдаха пастирите. И хората се смеят. 27 и цялата зала се смее. И това, тихо, съдята. И добре де, как живеехте? И ми те така живеехте. Църквата ни помагаше, даваха ни. А него го осъдиха, защото събрали от църквата на сираци и на вдовици по 100 лева. Служили ги в пликове и Петър Янев ги разнася по домете и ги дава на сираците и на вдовици. С каква цел ти даде парите на тия жени? Да ги завербувате, нали, за вашата църква? Да ги завербуват. И когато ви донесах тук на вдовици и сираци, по колко лева казаха там, по 50 лева за карти, нали, бех в Кипър и ония хора казаха, ето тия пари, на хората, които са сираци, вдовици, с малки пенсии, купи по една карта от градския транспорт, за да може да ходят на църква и трябва и мен да ме осъдат, за да съм ги раздал по тия 50 лева. И този човек му казаха на Петър Янев, ако натопиш един християнин, че и той е разнасал пари на вдовици и сираци, ще ти осъдим 2 години. Ако не се съгласиш, 4 години и половина. 4 години и половина. И той не се съгласи. Осъдиха го 4 години и половина, но там се застъпи една шведска журналистка за него, дигна се голем шум по Европа, лежа мисля една година и той замина за Швеция и се ожени за тази журналистка и сега живее в Швеция, Петър Янев се казва. Това съм го видел с очите си. Какви са тия пастири? Какви са? Какви беха? Крадци и разбойници. Крадци и разбойници. Не, вика, затворено. Верно е, когато съдаха Количевите братя, ни изфърлиха там. Там пък казаха свободен е достъпа и натикаха ни в едно малко помещение и по едно време предложиха там прокурора каза да се гледа през закрити. Айде вънка, вън, излизите. Ще сме някакви престъпници. И така, вратата е Исус, няма друга врата. Не се заблуждайте, нито Мойсей, нито Мохамед, нито който и да е. Ще се измамат всички мусулмани, защото си въобразяват, че Мохамед е вратата към небето. Исус е вратата, който мине през нея и паса ще намери,
И така, защо идва крадеца? За да погуби. Защо наемника бяга? Ами защото не обича овчари. Той работи за заплата човека. И като види вълка, бяга. И когато беше онова време, по онова време на този процес, който беше при пастирите, 50-ните пастири, аз сънувах друг сън. Сънувам, че съм на село, на поляната при манастира Света Тройца. Манастир е Параклис, Света Тройца. И там овци. Едно стадо, второ стадо, трето стадо, четвърто стадо. Овци. И при всеко стадо си има по един овчар. И по едно време се чу глас. Вълци нападат на стадата. И овчарите се метнаха на по един кон, зацепиха, зарезаха овците и панаха по шосето надолу. И овците останаха. Обаче като останаха овците, изведнъж между отделните стана израсна един грамаден овчар с една грамадна гега. И аз се оплаших, гледам, той казва, не бой се, лато. И виждам от местността Балабаница, там една местност има един хълм, идва един грамаден вълк, като магаре, дето вика народа, такъв грамаден вълк. И той казва, вземи тая града и удари вълка. А това е една града, колкото е тюнеца тук, нали, е като тая града и викам, аз само от тая града трима души не мога да помърнем, как ще взема градата? Но понеже той ми казва, вземи градата. И като хвана градата, тя се оказа много лека. И стои и чакам. И по едно време вълка пристиги. Таман да захапе една овца, аз пуснах градата. Тя снава и той му остана само кожата. На вълка остана само кожата. И тогава този пастир казва, ела с мен, влез в това стадо. Съблечи тая овца. И аз казвам, Господи, как ще съблечам овците? Трябва живи ли да ги дера? Какво ще правя сега с тази овца? Съблечи овцата, ти казвам. И аз отивам при овцата, разрових така в косата и по главата и гледам от главата до опашката цип. Панах ципа така. Цък! Падна кожата такава, овчата кожа, отдолу изкочи една свиня. И като драсна, и като побегна, и пана надолу към село. Съблечи овцата. Какво значи? Не само вълци в овчи кожи идват, но и прасета идват в овчи кожи в църквите. Прасета в овчи кожи. Тук некои беха се разсърдили на брат Тома, нали, царство му небесно, че беше казал, абе вие не идвате на църква да търсите Бога, вие тук да си намерите мъже. И те се разсърдили, беха се обидили, как може да ни говори това нещо. А на моята сестра, ето е тук, сестра ми, една такава сестра казва, ние с сестра ти ходим на църква да си намерим мъже. И аз като им казах, тя ви, абе какви глупости ми говори тая? Какви мъже търсиме там? Вие разбирате ли, че има такива прасета, облечени в овчи кожи? Обаче главният пастир знае кой под каква кожа се е промъкнал в църквата и какво търси в църквата. Дали търси него или търси нещо друго? Аз съм добрия пастир. Овците познават гласа ми и сега аз и вие, мили брата и сестри, познавате ли гласа? Познавате ли гласа на добрия пастир? Или казвате, от Бога ли е? Не, или аз не знам, ама те чух един глас, па друг глас ми каза друго, па тоя глас ми каза, еди какво си, па един женски глас ми каза, па един мъжки глас ми каза. Па какви са тия гласове? Какви са тия гласове? Има ли женски пастир? Еми, нема.
Треба да чуваме Неговия глас. Неговия глас. Мога да кажа, че аз познавам гласа му. И Неговия глас е точен, властен, властен и при Него нема може би, обаче или нещо такова. Това, което съм чул от Него, ви казвам. Между мен и Ванга няма нищо общо. Това са две съвсем различни и противоположни неща. На атеистите и на антихристите Ванга не им пречи. Аз им преча. Чие е този глас? Познавате ли го? Аз го познавам. Аз го познавам. И така, трябва да познаваме гласа му. Да чуеме гласа му. И ако чуеме некой глас, който ни каже 99 истини и една лъжа, не е неговия глас. Запомнете го това. Защото ме питат, абе, имаш един пророк на времето, той е покойник, Цветко Джонко. Абе, вика, виж кой е брат Петре, сестрата ми, жена ми, записва всички мои пророчества. Едни се изпълват, други се изпълват точно обратно. Ами викам, не е от Бога този глас, бе, брат. Ма как не е, бе, некои се изпълват точно. Ама не може този глас да каже истина и лъжа. Не може, само истина. Само истина. И понеже не го признах за пророк, той ми се разсърди и след това бехме на едно место там. Аз ви съм го казвал, но да видите, да разберете, че когато заставам и казвам нещо, аз знам защо го говоря. Моля се, дигнал съм ръце и се моля, Господи, смили се за нас, молим те за тия две сестри, болни са от бъбречна недостатъчност, прости греховете и усещам, усещам. В лявата ми ръка се влива сила и брата казва, виждам видение, в лявата ръка на Петър Велев се влива един сноп лъчи. Истина ли? Да. Верно ли? Да. Верно. От Бога ли? От Бога е. И за това Бог му заповядва от името на Бога. Петър Велев да полага ръце само с лявата ръка. И в същия момент аз усещам, че силата се премести в десната ръка. А той това не го вижда. А иска да ме командва. И аз станах, положих десната ръка. Ти си не послушал на Божите откровения, но те Бог ще те порази като Бранхам. Ти ще умреш от автомобилна катастрофа. Ей, викам, Бранхам, Бог не го е поразил. А кой го е поразил? Ами поразили са го едни пияни мексиканци, на които са им платили да инсценират катастрофа и да го ликвидират. Поразили са го антихристите. Ще видиш. Ми добре, викам да видя. Само, че не ти вярвам на откровение. Защо не му вярваш? Аз го усещам. Аз го усещам, че силата е в десната ми. Какво означава това откровение за мен? Може с лявата на пола, може с десната. Нема такова нещо. Бог не му е говорил. Той е само ви дал едно видение. И говори, и философства, и отиде в Либия, оттам го докараха умрел. А трябваше аз да умра. А от тогава минаха, това беше 86-та година, когато стана Чернобил. Разбирате ли? Трябва да се научим да познаваме Божия глас. И чужденците да не ги слушаме. Защото идват за да ни отклонят, за да ни погубят, да ни отклонят. Това няма да правиш, онова няма да правиш. Дойдоха, сваляйте жените, сваляйте забратките, сваляйте покривалата. И сега, като свалят покривалата, какво правите вие, които сваляте покривалата? И така учите сестрите.
нарушавате най-малката заповед и така учите хората. И какво казва Исус в 5 глава? А който наруши една от най-малките заповеди и така учи човеците, малък ще се нарече в Небесното царство. Малък. Ама хората казват, абе, нека да съм маничък, ама да съм в Небесното царство. Ами цяла вечност, представаш ли си, да бъдеш там едно малко джудже през вечността, когато може да бъдеш нормален човек. А за да бъдеш нормален човек, трябва да учиш това слово, което е записано такова каквото е. И да говориш на народа, и това е важно, и това, и онова е важно. И сега, като бехме сега в Дупница, изнасяха там някакви книги на дъщерята на Осборн. Аз бех на тия събрания, когато тя се молеше там в Южния парк. Имаше помазание, когато тая жена се моли. Имаше, аз го усетих. И присъствие, и помазание. Но тая жена, Осборн, я е поставил главен епископ на Южните щати. Библейско ли то? Какво пише, как трябва да бъде епископ? Мъж. Първо, мъж. Второ, на една жена. И тая жена пише каква да е. Каква трябва да бъде? Ами не го приемам. Когато се моли, добре, ама не мога да се покоря на един такъв главен епископ, на жена. Нали? И ние знаем сега, нали, аз четах, казвам го за тази от Плевен, как се казваше, сестра. Бинка Йоло. Интервю с нея. И я питат журналист, ама нали апостол Павел е забранил жена да получава в църквата? Ами апостол Павел казва, тя отговаря, е допуснал много голема грешка, като е забранил на жените да получава. Апостол Павел е допуснал много голема грешка. И къде отива християнството? Представете ли си в Александър Невски жени да се облечат там и да почват да кадат и да... Ма не им е дадено. Не им е дадено. Защо се получава? Защото идват кръци и разбойници. Идват от изток, идват и от запад. И ни предлагат будизъм, не знам какво, не знам какви. Трябва да гледаме този филм, Димчо трябва да ни го даде да го гледаме, един будист, който е умрял, бил е три денонощия в гроба, душата му е отлетяла в ада и там е видял игумена на манастира. Какво прави той игумен? Ами вие получавате лъжа на хората, че се прераждат. Нема да се прераждат, тук ще се пържите. Тук ще се пържите, вие да ето учите хора, че се прераждате. И той се моли и получава отговора. Коя религия е верната? Къде е истината, Господи? Истината е в Библията. Истината е в Библията. Той човек се връща, става християнин и почва да проповядва Евангелие. Чита една книга, Моя отец Алах. Алах е моя отец за една пакистанка. Господи, къде е истината? Служила Корана, служили и Библията. Къде е истината? Истината е в Библията. И само християните знаят истина. Те знаят истина. Други не искат да я знаят. Не искат да четат Библията и не искат да я знаят. Ами аз си вярвам, има някаква сила, ама Библията не ме интересува. Еми като не те интересува, ти не искаш да чуеш какво Бог иска да ти каже. Защото Бог ще ти каже чрез видение, чрез откровение, ще ти каже чрез това слово, чрез тия Евангелие, че Той е единствената врата, че няма друга врата. Всички, които минават от друго место, прескачат през прозорците. Веднъж сънувах сън, че сме на бойното поле, всички сме въоръжени. Обаче преди това имах няколко сънища. Святия Дух ми каза да обиколя всички евангелски църкви и от църква на църква аз отивах, но предварително сънувах сън, че когато отивам в тая църква,
виждам, че хората в тази църква са от едно, един народ войска. Например, православните са пехота. Католиците са санитарни войски. Ние ги холим католиците, защото толкова много добри дела вършат, такива санаториуми, не знам какви си, помагат на хора. Санитарни войски, превързват хора. Отивам в методистката църква, зенитна артилерия. Зенитна артилерия. Отивам в 50-та църква, танкисти. 50-тите са танкисти. Отивам в Божия църква, кавалерия. Кавалерия. Бързи. Отивам в адвентната църква, милиция. Пазители на закон. Разбирате ли, ние едни и други се отричаме, ама те пазват закона, те са полицаи. Полиция. И всички сме строени на фронта. И по едно време идва една пълничка така жена и казва: брат Петре, моля ти се, ела, ти си добре въоръжен, да спасим знамето на църквата, защото крадци откраднаха знамето на църквата. И аз тръгвам с нея и гледам едни крадци, носят някакво знаме, те в черно облечени, и като ни видяха, че ги гоним, парлиха знамето и избегнаха. Взимам аз това знаме, нареждам се пред строя и го давам на 50-та църква. Знамето беше на 50-та. И се чува в небето глас: главнокомандващият, победа, победа, победа! Главнокомандващият идва да поздрави войските. И главнокомандващият пристига. Целият свети, русико си, сини очи, идва към мене. Право към мене, и аз казвам: сигурно сега ще кажа: браво Петре, ти спаси знамето на 50-ните. Браво, ще те направим претор или нещо друго. А той ме погледна много строго и ме посочи и казва: няма никаква сила, нито в имената ви, нито в знамената ви. Силата е в името на вашия небесен Отец. И така се събуди. Разбрахте ли? И тогава беше болен Димитър Мишев и некои имаше откровение, че ако се намерят хора от всички деноминации да се молят за Димитър Мишев, но това е бил един урок за мене, Бог ще го изцери. И аз тръгнах от църква на църква и всички се съгласиха. Православници се съгласиха, баптисти се съгласиха, пенесиатни. Божия църква, добре, се молим и за този човек. Конгрешанската църква, той беше от конгрешанската. И отивам накрая при адвентистите. И казвам: един човек е болен. Бихте ли се помолили, бихте ли предложили да се молите във вашата църква за изцерението на този човек, Димитър? А пастирите ми отговориха: вижте какво, ние тук имаме ред, имаме устав. И по този устав ние не можем да се молиме за изцерение на човек, който не е член на Адвентния съюз. Добре, викам, ама Исус Христос казва да се молиме за враговете си. На друго место апостол Павел казва да се молиме за всички човеки. И вие няма да сгрешите, ако се молите за Димитър Мишев. Да се молите, мога да го изцеря. Ама вижте, разберете, тук има устав. Не можем да се молиме за този човек, ако не е член на нашата църква. Не можем да се молиме за него. И така, явно това беше един урок за мене, но историята е такава, че Димитър Мишев е казал на брат Димитър, че молят се за мене, правят верижен пост, но като се молят, вика: аз се моля, Господи, прибери се ми. И кого ще чуе Господ? Него. И ако ние се молим тук за некои и го помазваме в името ни Тус да бъде и той, вика: Господи, прибери се ми, няма да стане. Бог ще чуе неговата воля. На самия човек, който иска да го прибере или да го изцери. Или пак има такъв случай. И сега
Имаш много здраве, брат Димитър, от сестра Райна в Дупница. И тя, ами Господи, да се намали страданието на дъщеря ми, или беше на сина ми, или забравих там, защото тя имала двама синове и две дъщери. Половината от болестта я дай на мене, па половината викала. И вика, и аз се разболех. И това го правят много майки. Господи, нека тая болест да дойде, ми ще дойде на тебе като искаш. Ще дойде. А какво означава това? Означава, че не вярва, че Господ може да изцели дъщеря. Нали, трагедия е станала там, една нейната дъщеря, някакъв съсед имало там и казал, идваш при мен и легаш с мен, иначе ще убия. Или ще бъдеш мой, или ничия. И я убива. И се влачат по съдилища 14-15 години. И се опитва да го оправдават. И накрая той умира. Като ходят по съдилища, той умира. И той умира. Но тя е устояла. И тя е казала, да не даде Господ да оскверна братството си и да легна с теб. С един нечестивец. И така ние трябва да познаваме Божия глас и да знаеме кой ни говори и какво ни говори. И какво ни говори. Защото ако ни говори некои глас и казва, затвори Библията, фърли я там и не я слушай тая Библия, това е лъжа измама. Или слушай ме мене, или слушай аз ще те водя, аз еди къде ще те заведа. Или ти говори, че ти си много велик, или че си много важен или си нещо такова и те гаделичка и те ласкае, тоя глас не е от Бога. Тоя глас не е от Бога. Ще събера всички овци в една кошара. Ще стане ли това? Ще стане. Защо? Защото Исус се моли в Гецимания. Отче, желая всички, които си ми дал да бъдат едно. Както съм аз с Тебе, така и те да бъдат в нас едно. Да бъдат в нас едно. И днеска Вселенската църква се нарича, нали, католическа православна Вселенска. Вселенската църква е тая църква невидима, невидима, невидимата, а невидимата църква, чието чада са усиновени от Бога, родени от Бога и те са в тая църква, независимо дали посещават православна, католическа, баптистка, методистка, конгрешанска или адвентна или некоя друга. Те са в тая невидима вселенска църква. И тук Дейвид Уилкърсън предупреждава, че последно време ще настане отстъпление. И ние го виждаме. Отстъплението в Англия, чуваме там в Дания или къде беше сега, венчават хомосексуалисти, венчават лесбийки. Кое е това? Отстъпление ли? Ами отстъпление. Отстъпление. Жени стават пастири, жени стават владици, жени стават епископи. Отстъпление. Отстъпление. Жените свалят покривалата. Отстъпление. Това е най-малкото отстъпление. Най-малко. Църквите вътре ги правят на сатирични театри, на музикални театри, да се изявяват, нали? Нека се изявяват. Обаче да се изявяват със страхопочитание, със благоговение пред Бога. Нека да пеят на Бога, нека да свират. Ама с благоговение не да вилнеят вътре в църквата. Не знам дали Господ ги одобрява такива, защото става една сестра там в една църква. Е такова вътре църква. И тя, виждам видение, Исус ви гледа с голямо умиление и много ви се радва, милички. Много ви се радва. Вие вярвате ли на това видение? Аз не го вярвам. Покойният пастир Зарев влезнал там в тая църква и му дали думата и той казал, ама това тук не е църква, бе. Това прилича на лудница. Това го е казал пастир Зарев. Е такова вътре църква. Нема страхопочитание, нема благоговение.
Знаете, чували сте сигурно, на тамбона в синагогата пише: помни пред кого стоиш. Пред кого стоиш? Пред кого стоиш? И по това ние ще познаеме какъв дух ни ръководи и какво иска от нас този дух. Да създава размирица в църквата, бъркотия, грях или нещо друго. Или да се опомним. И какво казаха, когато Исус говореше тия думи? Бяси. Не е добре човек. Не го слушайте ви. Не го слушайте ви. Обаче други, които повярваха в него, какво казаха? Може ли бяс да изцери слепороден човек? Може ли бяс да го изцери? Не може. Макар че те и това казаха. Чрез началника на Белзевула изгонва бесовете. Ако Сатана се е раздавил сам против себе си, как ще стои царството? Как ще стане? Но ако аз чрез Божия пръст бесове изгонвам, дошло е до вас небесното царство. И дойдоха юдеите и го попитаха: до кога ще ни държиш в съмнение? Кажи, ако ти си помазаник, Исус какво им отговори? Казах ви и не вярвам. После, когато го съдеха, пак му зададоха същия въпрос. Ти ли си помазан? Ако ви кажа, няма да повярвам. Няма да повярвам. И когато им каза, какво казаха? Ето, той се изложи на смърт. Ако не вярвате на мене, на думите ми, повярвайте на делата. Повярвайте на този слепороден, че прогледа кой можеше да го изцери. Самия слепец каза: ако некой е благочестив, Господ не го слуша. А от века не се е чуло некой да е отворил очите на слепороден. Не се е чуло. Ти ли нас се учиш? Целият в грах си роден. Ние сме ученици на Мойсей. А защо не можете да повярвате? А защо много хора не могат да повярват, а ние се молим за те да повярват? А те не могат да повярват. Защо? Дали брат Христо каза? Не се притеснявайте, да се молим за всички човеци да повярват. И всички човеци да бъдат спасени. Както учат братята адвентисти, че в крайна сметка абсолютно всички човеци ще бъдат спасени, включително Юда Искариот. Дадаха ми една техна брошура и в нея пише, че Юда Искариот ще бъде в небето при Бог. По техните изчисления. Ама не. Защо не могат да повярват? Защото не сте от моите овце. Аз сте се промъкнали между овцете, облечени в овчи кожи, вълци и прасета и свине. Промъкнали сте се и затова не вярвате. Защото не сте овце, а сте прасета и вълци. И едно чудесно обещание, някои се изчисли, че има 33 обещания, записани в Библията, и това е едно чудесно обещание. Моите овце слушат гласа ми, и аз ги познавам, и те ме следват. И аз им давам вечен живот, и те никога няма да загинат. И никой няма да ги грабне от ръката ми. Никой! Ако си се оставил в ръцете на Бога, никой не може да те грабне. Нема как да те грабне. Нема как да те грабне. Ще те пратим в затвора. И какво като ме пратим? Ме осигурите квартира, облекло, осветление, отопление, храна. Какво толкова страшно има? Човек убие човек, пълежи 10 години, излезе и пак живее. Аз не съм убил човек, па вие ще ме пращате в затвора. И какво? Ама може да те ликвидираме. И какво като ме ликвидират? Тялото отива в пръста, душата отива при Бога. Какво ще стане? Нищо. Какво ще направите като ме ликвидират? И ликвидираха Фоти Янев. Ликвидираха. Защото когато проповядваше Фоти Янев на Бачо Киро,
църквата беше претъпкана и вънка по тротуара имаше народ. Как проповядаше, какво проповядаше, човека проповяда с благодат, намразиха го, ликвидираха го. И след това се появява едно лице там пред църквата и пита брат Панталей Христов, как се приема смъртта на Фотиян? И той отговаря, нормално. Е как нормално? Нормално. За Христовата църква винаги е имало мъченици и той може би един от тия мъченици и църквата си продължава да си стои. И църквата си продължава да си стои. Нормално се приема. Как се приема? Какво си мислите? Като гръмнеме под Янев и край с християнството в България. Няма да стане. Няма да стане. Както казва поета, един ще падне, па друг ще го смени. А ние трябва да си вървиме напред. Има си хора, които пък такива, които са санитари, ранените да ги изведат от мястото на боя, да ги превържат. А ние ги превързваме с помазани и с молитва за тия. И по-надолу Исус казва, Отец ми, който ми даде, тия, които ми ги даде, по-голямо от всички и никой не може да грабне от Неговата ръка. Може ли някой от ръката на Твореца на Вселената да грабне? Да грабне. Ето аз за себе си казвам, това съм получил като откровение директно от Бога, понеже прие приятелството на моя единороден и възлюблен син, който е Твоя Господ и Спасител Исус Христос, обикнах те и ще ти помага. Айде грабнете ми сега от ръката. Как ще стане? По какъв начин? Какво може да грабнете? Може да грабнете апартамента ми, телевизора, влизахте вътре, украдохте ми монитора, откраднахте лаптопа и какво? Откраднахте и какво? Аз седнах в хола и ми изпълни голема радост. И Господи, той е па лаптоп, дано гледах какво съм писал там, та да повярват и да се покаят. И ми изпълни голема радост. И какво? Нищо. И ми ще те убием. И колкото ми е. Тялото отива в пръста. Тялото, душата не може да ми вземете, душичката ми принадлежи на Господ Исус Христос. Няма да стане. Няма да стане нито с изкушение, нито с изпитание, нито с пари, нито с жени, нито с власт, нито с слава. Няма да стане. Защо? Защото съм предал душата си в ръцете на Исус. Предайте душите си в ръцете на Исус и не се бойте и не се плашите. А той знае кой с какви намерения идва. И ме предупреждава. Не отивай там. И сега, от това, от Израел, там се обажда на Йосиф. Ела, тога ще ти платим, тога ще седиш, ще обиколиш всички светни места. Господи, да отида ли? Няма да ходиш в Израел. Ела в Италия. Пламен ли беше? Къв беше там? Бог го изцери! Ела! Да отида ли в Италия? Няма да ходиш в Италия. Брат Петре, ела в Англия. Брат Петко. Да отида ли в Англия? Няма да ходиш в Англия. Няма да ходиш. Аз съм абсолютно сигурен, че този глас е от Бога и познавам този глас. Нямаш работа в Англия. Какво ще правиш там? Какво ще правиш? Ето, ние се молихме за този човек в Италия, Бог го изцели. Молихме се за тази жена Лидия в Америка. Пети прещен, пречупен, не може да ходи, мъжа я носи на ръце. Не знам какво станало и сега онзи ден пак ми се обади по телефона. Толкова време мина, една година или колко месеци минаха от тога. Лидия, какво стана с прещена? Немам проблеми, хода. Немам болки, немам Господ ми цели. Защо трябва да ходя там? Господ не е ли там? Господ не е ли в Израел? Не е ли в Италия? Не е ли в Англия? Господ не е ли там? Защо трябва да ходиме там? Какво трябва да направим? Трябва да вярваме, че Той е там.
Ние се молиме. Господи, Ти си Бог отблизо, Бог отдалече. Ръката Ти не се е съкратила. Не се е съкратила, за да може да каже там Йосиф. Обаче Йосиф не верва. Той хули, той говори работи, които не се говорят. И ми Бог го чака. Притиска го да се смири. И така. Много добри дела ви показах от отца. За кое от тези дела искате да ме убиете с камъни? Не за добри дела, а защото бидейки човек ти се правиш на Бог. Бидейки човек ти се правиш на Бог. Какво се прави? Казва, че е син Божий. И ако днеска някой каже, аз съм син Божий, ще наскачат срещу него. Абе, кой си ти, бе? Дали те знаме кой си? Отиваме с брат Величко Велев в Стръгел. Стръгел е на 3 км долу към Арци, на евангелизация. Събрахме се там, молихме се, направихме отричане по мирния договор. И казвам, има ли хора, които искат да излеят напред, да се молим и черели? И се обажда там един дено. А, Пепи ще ме лекува. На камарци ми викат Пепи. Пепи ще дойде, вика, тук сега да ме лекува. Ба аз го знам, бе, ние сме учили в един клас ми били. Ма какво като ме знаеш, бе, аз няма да те изцерва, Господ ти изцерява. Излезнаха един мъж и една жена. Да се молим за тях. И жената се обърна към народа и каза така. Всички са болни. Всички са болни. Всеки има по нещо. Обаче са горделиви. От гордост не иска да излеят напред да се молят. Молихме се за тия, тоя мъж и тая жена и брат Величко срещна ме весел такъв. Знаеш ли, оная жена и оня мъж са оздравени и там говорят и Стръгел вика, слава на Бога, Бог ни цели. А Нено отива да се къпе в язовира и се удави. И се удави. Жалко. Ама аз не изцерявам, колко пъти повтарям и там им казах. Ама аз не изцерявам, бе хора, Бог изцерява. Ние ще се помолим Божието име и Той ще ми изцери. Не гледайте на мене. Гледате ли на мене, няма да получите изцери. Няма да стане. Нали повтарям и го това, някаква се страдва. Иде, ходих при Лемилавов, нищо. Ходих при Петър Велев, нищо. Ходих при Еди, кой си, План Петров, нищо. И сега брат Колича, ви, кога ще идеш при Исус? Кога ще идеш при Исус? До сега си ходила при това, при оня, при това. Иди при Исус и Бог ще те изцели. И Бог ще те изцели. Застани при Него. Исусе, вярвам в Тебе. Аз съм Твоя овчица. Превържи ме и цари ме. Аз съм от Твоите овце. Ама дали сме от Неговите овце, дали сме от други овце. От некоя друга кошара. И още нещо има. Защото много от тие, които се мислят за овце, са кози, а козите ще бъдат отлъчени от стадото. В самото стадо на Христос има кози, а козите ще бъдат отлъчени. Какво правят козите? Правят пакости. Правят пакости. А овците си крутуват, пасат си там и си мируват. Ако настъпиш някоя овца, какво ще направи? Ще избле. Ако настъпиш някое агънце и то ще избле. Ама настъпи една коза, тя се обърне и ще ти тресне с рога. Има ли разлика? Ами има разлика. Има разлика. Ама точно тук се спъваме, защото искаме ние какво кажем. И ако някой не настъпи, ние сме готови да му отговориме на удара с удар. Готови сме. Не е ли писано във вашия закон, рекох, богове сте вие, ако са наречени богове онези, към които дойде Божието Слово и написаното, не може да се наруши, то на този, когато Бог освети и прати на света, казвате ли, богохулстваш, защото рекох, аз съм Божи син. Ако не върша делата на отца ми, не дейте ми вярва. Но ако ги върша, то, макар да не вярвате на мене, повярвайте на самите дела.
за да познаете и разберете, че Отец е в мене и аз съм в Отца. И следващата глава ние ще разгледаме едно дело, което не може да стане, ако Исус не е Син Божий. Това е Възкресението на Лазар. Възкресението на дъщерята на Яир, Възкресението на сина на най-ската вдовица, Възкресението на Лазар. Тия дела какво показват? Какво показват? Лазаре, излез вън. Айде някой учител, гуру. Вие знаете, може би, че Петър Дънов е казал, че той на третия ден ще възкръсне. И когато умира Петър Дънов, нали, погребават го горе на кръста и се събират дановистите и чакат да възкръсне. Чакали до сутрита, ама не възкръсне. После казали, бе, той може би в четвъртия ден ще бъде, и в четвъртия ден ще бъде. И костите му са там горе. Няма да възкръсне, няма да стане. И ако некой такъв застане, като той Висарион ли беше, той пък твърди, че е Исус Христос. И нали, питаха ме тук сестрите, да отидем ли? Викам, какво казва Исус? Исус Христос какво казва? Да отидем ли, като чуете, че Исус е в пустинята или с Кришна стаичка, или там Исус? Какво казва? И казва да не отиваме. Еми, той казва да не отивате, пък вие каквото, а те отидаха там. Отидаха. И може такъв да го попитате, ще кажеш ли на некой умрел, излез. И той ще излезе, ще те послуша и ще излезе, умре ли ще излезе. Ето делата на Исус. Трябваше да му повярват. А вместо да му повярват, какво направиха? Обвиниха го в магьосничество и решиха да го убият. Но хората разсъждаваха и някои човеци казаха, ей, Йоан Кръстител не направи никое чудо, но всичко, което каза за този, се изпълни. Всичко, каквото каза, се изпълни. Какво трябва да прави ние? И тук пише, и мнозина повярваха в него. Защо? Защото изследваха писанията. Пророците. Какво е писано за него? Какво пише Исаия? Какво пише Еремия? Какво пише Михей? Какво пише пророк Захария? Какво пишат за него пророците? Какво пише Моисей за него? Какво пише? И като изследваме писанието, ама всичко, което е писано за него, се изпълва. И ще разбереме, че това е той. И сега, нали, джихадистите там и мюсулманите твърдат, че те вярват на Мойсей. Ми добре, изследвайте писанието. Какво казва Мойсей? Какво каза Мойсей? И сред вас, юдеите, ще бъде издигнат един пророк, като мене. Не го слушайте. Що не го слушате? Защо не го слушате? Ама той е Мохамед. Не е Мохамед, защото Мохамед е от арабите. Той не е от хората на писанието. И като изследваха писанията, решиха, че той е Месията и мнозина повярваха в него. Така и ние. Нека да изпитваме писанията, нека да сравняваме писанията и да виждаме. Но урока за нас е от неговите овци ли сме? Дали сме от неговите овци? И чуваме ли гласа? Исус каза на юдеите, нито образа му сте видели на моя небесен отец, нито гласа му сте чули. Нито гласа му сте чули, да не би и ние да сме от същите. Нито да сме видели образа му, нито да сме чули гласа му и да викаме, ние сме от неговите, а пак да се окаже, че не сме от неговите. Така, добре, ако има въпроси към прочетеното слово или върху някакъв коментар, питайте. И не се заблуждавайте, защото ето ние чуваме отново сега сестрата, нейната сестра ли там казва, тя си вярва, че Дева Мария имала и други синове, и други дъщери е родила.
Това е ерес и това ви вкарва под проклятие. Това ви вкарва под проклятие. Разберете го. И не само това. И други такива неща. Няма. Тогава ще прочета бележки. Господи, моля те, контролирай и регулирай кръвното ми. Само в теб ми е надеждата и упованието. Извинявайте, малко ще ти. Кръвното намалете местните храни. Православната църква в момента има така наречен православен пост. Или Данаилов пост. Яде си само плодове и зеленчуци. Но не бива да се прекалява и с плодове и зеленчуци. Имаше един филм някакъв там, американски. И той почна да пости и му докараха две касети с банани и той ги изеде всичките и натрупа един куп с овелки. И вика, поста, аз ям само банани. Въздържание и от храна въздържание. По принцип, за да ви е добре, така препоръчват природолечителите и Петър Димков, аз не го препоръчвам като духовен учител, защото той също вярваше в прераждане, но казваше, ако човек пости два пъти в седмицата, ще си удължи живота. Поне един ден, ако пости, пак ще си удължи живота и ние знаем, че той си отиде над 90 години, не знам колко беше. Колко? 99 години. Нашата баба Ефимия постеше, лютика си правеше там, не знам, от лук нещо, печена чушка и нещо и си хапа, така и 92 години. Айде и брат Димитър да го дадем за пример. Вегетарианец. Той па не обича месото. Вие го отива към 90 години и е на крака. Разбирате ли? Многото ядене довежда до лоши сънища, лошо храносмилане, лошо отделяне на бъбреците, трупа камъни и други неща. Не се увличайте в преяждане, но и това е голем грех, защото чревоугодничеството е много голем грех и това става като, то не е по-различно от алкохолизъм. Защото има хора, които аз изпомням, когато направиха, нали, по закъса малко България, някой там в завода имаше стол и казаха, постен понеделник, ама постния понеделник в стола е кашкавал пане, такива на най-различни, но нема безместене фактически, а не е постен, безместен ден. И пред стола работници на труба, ще ни уморят от глад. Абе, ще ви уморят от глад. Защо? Защото нема паржоли, нема кебапчети, нема китет. Затова, ония, които имате кръвно, се препоръчва. Намалете храната и повече движение. Разходете се там до Витоша, до бялата вода, върнете се и кръвното ще се оправи. Това е, което ние ви препоръчваме. А ние също ще се молим.
Защото може това кръвно да има причина, може да има бъбречно заболяване или някакъв процес в тялото и затова се вдига кръвно. Но главно кръвното се вдига от нерви, то всеки човек има нерви, но това, че човек не може да се въздържа, се нервира. И затова Исус казва, вземете моето иго, защото е леко иго, бремето ми е леко. Защо? Защото съм кротък и смирен. Окрутете се, смирете се, окрутете се и няма да се нервират. Кога се нервираме? Когато искаме да бъде нашето. Когато искаме нашето да бъде. Когато ние кажем и това да бъде, и това се нервираме. Оставете се в ръцете на Бога и кажете, Господи, да бъде волята. Ама не може, как ще се оставим? Хората ни лъжат. И колко ви лъжат? Ми всеки гледате излъжа. Един с 500, друг с 1 лев, все ще излъжат. И заслужава ли да се нервира за 500 и за 1 лев? Ама защо ще ми лъже? Еми, защото са такива. Некъде пише в пророците, ще ни кажа Йерусалим, вика, защото в Йерусалим се навъдиха много търговци. Така го пише, търговци. Онзи ден четех некъде. Ами в София малко ли са? В София малко ли са търговци? Всеки иска да бъде търговец и все да продава. И все ако може нещо да те изложи. Да те изложи. Редко има и честни търговци. Да, има. Много честни. Има един търговец ми вика, имаш ли ми доверие да ти избера, вика, хубава ябълка? Вика, ми имам ти, да избери ми. И той ми избра премери ми ги, вика, това е най-големата ти грешка, вика. На никого да немаш доверие. Отивам, той ми събрал само гнили ябълки. Само обредени. И аз си сетих, вика, убаво, даде ми акъл човек. Имаш ли ми доверие? Вика, като му имаш доверие, той ще излъжи. Ама така ли е? Ми трябва да си имаме доверие, бе, това. Еми повече няма да купа, минава по край него и към от те повече няма да купа. А, така ли е? Аз ти дадох добър такъв пример, за да ми, вместо да ми платиш, ти ми си сърдиш. Брати и сестри, нека се помолим Бог да докосне и доведе до покаяние свекървата ми, съпруга ми, децата ми, техните съпрузи. Амин. Бог да благославя домовете и родовете ни. Амин. Брате и сестри, да се помолим за Бонка. От вчера е със силно главоболие. Бог да ви благослови. Сестра Бонка, милост Господи за сестра Бонка. Благодаря на Бога, че моя съпруг Кузман повярва и иска да следва и израства в Христос. Амин! Слава на Бога! Бог да благослови Кузман! Да се помолиме за покаяние на Марио, Гергана, Евгений, които са наркомани, баба им. Милост Божия и за тия наркомани. За покаяние на Николай и е мил Роси. За покаяние на моята майка, дом и свекърва Анна. За покаяние на моя дом и род Станислав. Милост Господи за тия хора. Слава и благодарност на нашия Господ и Спасител Исус Христос за всичките му милости, показани в моя живот. И сега от сърце му благодаря за това, че ще ни изведе от затрудненията и ще снабди нуждите ни. Той ги знае и сега и винаги ни е давал много повече, отколкото искаме или мислим. На Него да бъде вечна слава и на Неговото свято име, сестра в Господа. Амин. Да се помолим за моята Кристина да се махне на трапчивото дяволско присъствие около нея и в нашия дом, сестра Розалия. Да се помолим за сестра Антуанета, Бог да премахне
виенето на свят и болките, да разреши по-бързо проблема с пенсията. Амин. Да се помолиме за мен. На 3 декември ме приемат в кожна клиника за псориаз и си искам Господ да ме изцери и в болницата да ме употреби. Амин. Ваша сестра. Брати и сестри, миналия път се помолихме за сестра Лили, която имаше стягане и болка в гърдите. Тя благодари на Бога, че болката е отминала. Сега има силна настинка и не може да дойде на събрание. Да се помолиме Бог да възстанови здравето й. Благодарим му, славата е на Бога сестра в Господа. Да се помолиме за покаянието на семейството ми, за мир и разбирателство в дома ни, сестра Теменушка. И аз предлагам тук един списък. Да се помолиме за сестра Христина от Варна, има сърдечни проблеми, има болки в коленната става. Да се молиме за Митко, който е болен от диабет и от 10 години е на инсулин. Също има проблеми и болки в коленните стави. Да се помолим за Хавина, тя се обади преди малко от Лондон, за очите й да премахне главоболите, има подобрение на зрението и подобрение по-малко, казва главоболите, почти мина, но от време на време се появява. Нейният баща има проблеми в кръста, има болки в кръста, явно има дископатия, нещо от този род. И ходи на работа, вика и му е много трудно, защото трябва да дига тежест и там го боли кръста. Да се помолим и за Илиян. Да се помолим и за Цветлана, Цветлана, за изцерение и здраве. Да се помолим и за Цветелина, която също има проблеми и е болна. Нашата сестра Цветелина, тя идва понекога между нас. За Деница, 24 годишна от Коматево, има проблем в семейството, да се молим за нея, да се разреши този проблем и за работа на мъжа й. Николай, на сестра Марта, с нощи бехме при него. Сестра Марта казва, че на 13 декември майка му ще го заведе в Англия. Там църквата е готова, подготвила се, ще постят, верижен пост и ще гонят този дух от Николай. Дано да стане така, но аз ви казвам, ако не се покаят родителите, ако и той не се обърне от сърце към Бога, толкова време сестра Марта ще ми чуе, толкова време сега, немаме пари, не можеме да ходиме, немаме карти, много сме зле, а сега ходи всеки ден до болницата. А е тук на две спирки. А ви докарайте готова, Николай, да се молиме тук. Немаме пари. Не го вярвам, че нямат пари. Пеша ще дойдете. Пеша ще дойдете, ще дойде тук. Обаче, казвам ви, отбягват църквите, искат дома да получат изцерение. И тя, нали, изпълнихме желанието, ти миналия път и два, моли се за него, но не го помазва. Сега да отида да го помазва. Искам това да ви кажа, че аз съм ходил под болницата да се моля за болни и в нито една болница не е бил изцерен човек от тия молитви, но тук са били изцерени. В домовете им са били. Защо? Защо? Помислете. Защото ако Господ ги изцери в болницата, те ще кажат, лекарите ни изцериха. И няма да прославят Бога. И няма да прославят Бога. А това ще бъде една измама и една лъжа. Лекарите ги лекуват с някаква билка и някакво лекарство и той е болен човек от неизлечива болест и получава изцерение. И лекарите казват, ето благодарение на тая билка, на това лекарство, той човек оздравя.
И затова няма да стане. И затова не ме карайте и не ме карете по болници. Аз мога да отида, ще се помолим, но няма да стане. Защото Бог не може да бъде изхитрен, Той да извърши едно изцеление и да отдаде слава на човек след това. Е, благодаря на един кой си доктор, стана това изцеление. Няма да стане. И затова не се получава. По домовете се получава, тук се получава. Болниците, викате ме, да, ама ти ако дойде се, ви да дойде да се помоля, не се получава. Защо? Защото се разбояват хората и самите човеци не искат да прославят Бога. Срам ги е да прославят Бога. Срам ги е да кажат. Пак и аз като бех в болницата, Господ ми каза, излитай, махай се от тази болница, ще умора. Махай се от там, излизай. Ще те умора тук. И така продължаваме да се молиме за Николай на сестра Цецка, Господ да го развържи, да го освободи от всяка измама и лъжа на лукави и всяка. За Стоян Даниел и Таня, за Анка Белева, на 87 години тази женица е самотна, съвсем сама. Сестра Здравка е открила, тя е нейна роднина. Огледайте се около вас сега, наближава Рождество Христово. Има ли във вашия вход или до вас някой самотен човек, сам, самичен? Сам. Нема никой под мене, макар че е люта тая комшийка моята и тя е сама. Тя имаше един син, Будьони се казваше, той почина. Е такива хора, намерете ги, потърсете ги. Знаете ли кого ще намерите при тях? Исус. Там ще намерите Исус. Един ден съм ви казвал, отидахме с брат Димитър тук при една жена, която беше сляпа, глуха и няма. Какво може да си каже с такъв човек? Нищо. Молихме се. Тя само плачеш. Е, така сълзите. Плачеш. И от тогава аз вървам по улиците и някаква радост ме изпълва. Влизам, качвам се на трамвай, на всекъде радост. Радост. И викам, мисля си. Аз си мисля с моя плътски ум. Ей, Господ сигурно ще ми даде тая радост. Е некво предвещаване на нещо... Нещо големо ще ми даде Господ или нещо ще спечела или нещо ще ми зарадва. Та предварително толкова се радва. От тая радост върви почти цяла седмица с мен. Радост непрестанно, както пише в песентата. И накрая коленичих и се моля, Господи, каква е тая радост? Откъде идва тая радост в мене? Какво е това? И чувам, познавам гласа му. Радваш се, защото бях сляп, глух и нем и ти ме посети и се моли за мен. Разбирате ли какво казва Господ? Там, при глухия, немия, слепия, болния, сакатия, там ни чака Исус Христос. При самотния, там ни чака. Не ни чака в двореца и в народ събрани президент. Там няма да ни чака. Макар че той там иска да влезне, ама дали ще го пуснат. Дали ще го пуснат. Затова сега наближава Рождество Христово. Огледайте се около себе си. Има ли хора, на които са самотни, които са не могат, ето на Нора, тая баба е получила инсулт и едната ръка е напълно парализирана, с другата не може да работи. Нали, тя отиде една седмица при нея там да й помага. Намерете такива хора. Направете им една баница. Или нещо там с късметили, какви са тия баници. Занесете тая баница на такъв човек. Бъдете сигурно, че нахраните Исус. Имаше едно свидетелство, съм слушал за една жена, която отишла, нали, Бог и дал сън, че отива в небето, погледнали в книгата, отворили книгата, погледнал ангела в книгата и казал, само шума. Само шума. Господи, какво е това? Нямаш никакъв плод. През целия си живот, вика, ти си уварила
една тенджера боб и се я занесла на един сиромах до вас. И само това е твоето добро, което си направила през живота. Една тенджера боб. А да се огледаме ние какво сме направили. Какво сме помогнали? Какво сме дали? Ами, всеки си има пенсия, всеки си получава заплата, всеки да си... Но верно е, така е. Така е, всеки. Обаче да зарадваме некои, ето тук некои е дал някакви продукти, какви са, не знам, някои направил едно дарение, да зарадва хората. Така че за тия хора, сестра Здравке, Анка Белева, ще може ли се направи баница? Ами да, ще може. Ще може? Да не и правим баница? Сигурно. Ама нещо може да и се занесе, банали или нещо такова. На такива хора, тя е самичка, нема никой. Нема деца, нали? Нема внуци, никой нема, сама. И търсете ги тия хора. Отърсете ги. Сестра Милка и... А, има още една. Цветелина от Варна. Когато се молиме в събота за Цветелина, понеделник майка се обажда и казва: дъщеря ми пърчи от радост. Нещо става, когато се молите за моите. Към четвъртък, петък идва отчаянието, защото е самотна на 40 години ли е, на 35 ли е, нали, не е семейство, не е семейна, иска да си има другар в живота, не може да го намери, ходи там 50-та църква и казва: самотата ме унищожава. Ама тя си търси белята си, а си намери някой мъж и почват геронтиите. Добре си и сама Господ да си я благославя и да я освободи от това чувство на самота. Но пак ако не може да се въздържа, Господ казва да се женат такива и Господ да изпрати на Цветелинка някой подходящ другар. Да се молим за сестра Милка и за синовете й. Тя и 2-3-4 пъти тук и на края на вратата ми каза: вече не мога да издържам, ще отида на врачка. Сестра Милка е от 40 години в църквата там. Мъжът й, освен че посещава баптистката църква, караше някакви курсове там в синагогата за връзка с християните, как християните да помагаме на евреите, евреите да не се страхуват от християните, няма нищо лошо. Но сега синовете не искат да се женат. Не искат да се женат. Когато бяха на 16, на 18 години, им казвам: абе, кръстете ги тия момчета, бе. Те се молеха, коленичили като ангелчета, викам: що не ги кръщавате? Защо? И пастира казва, че те още не са спасени. А сега? Сега какво да правим? Сега ще ходим на врачка да питаме кога ще се оженят. Господ да й даде сила да не отида при врачката, защото ще дойдат шамарите върху нея и върху синовете. Сестра Неджибе, внуци и правнуци и племенници, отиваме да се молиме там за бизнеса им. Те признават: брат Петре, като дойдеш тук и като се помолиш и търговията тръгва, абе Господ праща клиенти ви. Ама вие двамата сега семейни ли сте? Ами подписали, а венчани ли сте? Не сме венчани. И що не се венчани? Ще се венчани. Но сега Димчо вчера ми вика: ади идеме да ги питаме дали се венчани. А, дали се венчаят? Ще се венчаят, бе, няма проблем. Нали, само и само да тръгне бизнес. И като тръгне бизнес, а бе, какво се венчаваме? То това. Какво толкова страшно има? Ето, тук ще дойдат брат Димитър, ще ги венчаят. Или в друга църква да отидат, че се венчаят. Има значение, разберете го. Така, сестра Лили, на Антонио майка му се обади: брат Петре, много те моля, една моя съседка Рени получила много жесток инсулт, моля ми се, молете се Господ да й удължи живота. Вярва ли? Пред мене е заявявал, че вярва. Да се молим и за брат Димчо, брат Александър и Йонка,
за защита от техните колеги антихристи, които ги нападат заради вярата им, тормозят ги. Господ да ги защити. Да се помолим за Валентина, съпругата на брата Станко, пастир там в църквата, 50-та църква, не прави тя май Божия църква, към Божия църква. Божия църква. Отидахме, поканиха ни в събота, това в неделя, и тя беше пожълтяла като лимон. Лекарите търсят причината и не могат да намерят. Жълчката е здрава, черният дроб здрав, не знам какво бъбрици здрави, обаче е жълта като лимон. Сега предполагат, че това е някаква алергия. Алергия, ама дали е алергия, не знам. Да се молиме Господ да й даде спасение и царение. Една тайна, казвам, нейния баща беше генерал от Държавна сигурност. Ние сме ходили да се молим за майка и сталинист. Нали? Трябва, не знаеме, ако има нещо наследствена обремененост, да каже, обичам баща ми, почитам го, но се отричам от греховете ми. Който и да е. Генерал, полковник и още да е. Тя, като бехме там, казвам, имам една уредена среща, сега трябва да се обада на тия хора, че закъснея. Може и да се обада по телефона. Тя казва, сега ще донеса телефон. Търчи обаче баща и казва, стой, нека да отида в спалната да се обади. Отивам аз близо в спалната, както е спалната, така, нали? Двойна спална, насреща е такъв грамаден портрет на другара Сталин. Иконата на другара Сталин. Лежи си другара генерал и си гледа другара Сталин. Нищо. И той казва, е това е, сталинист съм. Сталинист съм, бе, да ме обесят на парчета, да ме, аз съм сталинист. А майка, а жена му и дъщеря му християнки. Вика не им се правят, нека си верват, нека си ходят на църква, няма проблем, няма да ги закачам. Обаче аз мисля, вика, че трябва да има една здрава ръка да оправи този народ, иначе този народ няма оправен. Дали е прав, не знам. Добре, се молим за Валентина, Господ да се открие диагнозата и Господ да се докосне и да я цари. И да се махне това отцветяване, защото просто човека даже жълтото тук на очите, това не жълто, това бялото е жълто на очите. Явно има нещо в нейния организъм. Така, ще се молим и за тия хора. Аз вярвам, че Господ ги чу. Той ги знае преди да сме ги предложили. Той ги знае преди да са написани тия бележки. Но въпреки това иска ние да ги прочетем и да ги предложим и да ги представим. Господи, милост за всичките тия души. Помилвай ги, благослови ги и цари ги. Амин. Така, вие може да кажете първо, ако има некое свидетелство за прослава на Бога, защото ние се молиме, викаме милост Господи, и Бог ни чува и царява некои хора, обаче забравяме да благодарим. Забравяме. И затова е даден един пример в Евангелието. Срещна Господ 10 души проказани и цари ги им каза, идете се покажете на свещеника, понеже така според Мойсеевия закон, когато един прокажен и очистен, трябва да отиде при свещеник и той да му разреши вече да излезе в обществото. Иначе трябва да стои на страна и да вика, прокажен съм, другите се пазят. За съжаление, ние това не го правиме и когато един човек е болен от грип, той тръгва от къща на къща, за да занесе грипа на всички. А трябва като си болен от грип, седиш дома, да не разнасяш зараза. А нямаме страх от Бог. И какво каза? Идете се покажете на свещеник. И се върна един, самарянин. И на племенник, нали, не от Израел.
защото самаряните са измешани там. Нали 10 души се изцериха? Не се ли намери още един поне да дойде и да благодари на Бога, а само той е самарянин? Защо не се намери още един да благодари? Какво значи това слово? Това значи, че като получим и срещат ме мене, брат Петре, вие се молихте за мене преди 20 години и Бог ме изцери. Защо не дойде да кажеш беседа? Е, нямах време. Това е лъжа. Лъжа е, че няма време. Немах време, ви. Добре, кажи, сестра, Боже, ти си вчера си била на операция, сигурно? Сега да бях на операция, искам да благодаря живия Бог за милостта, за любовта му към мене, за постоянните му грижи. Още на четвъртия час ме изкарах от реанимацията. Нямах температура, имах така съвсем леки болки и сега съм тук сред вас. И искам да му дам всяка чест, почет, слава и поклонение на Исус Христос, защото те принадлежат само на Него. И искам да ви помоля да се помолите за мен, тъй като ми отрязаха половината щитовидна жлеза, другата половина да може да се справи и да произвежда хормони, за да не взимам допълнително някакви. Амин. Да бъде съвършено здрав. Амин. Благодарим и на лекарите, и те са от Бога, и те помагат. Но, когато има век, народа казва, ще се намери и доктор, ще се намери и лек. Добре. Друг, има ли който да послави? Кажи, брат ми. Искам да кажа, благодаря на Господ. Моята сърт книга вече минава от първи за втори клас, от втори за трети. Бавно му се възпомогявам и да се надявам другата неделя, да е тук, но възстановява се. Ами мисля, че сега ще има такъв закон до четвърти клас, няма да има оставащи, няма да има двойки, няма да има и бележки. Направо всичко минава. От първи, втори, трети и така. Да не се притесняват родителите, че може детето им да остане. Ами, слава на Бога, а съпругата ти, какво става? Викторе, а съпругата ти, оправи ли се? Яде ли, какво става? Точно това казвам, че вече яде всичко. Вече яде всичко. И спи. Ай, спи, защото не можеше да спи. Не можеше да спи. И слава на Бога. А кога тя ще дойде да свидетелства? Още е така малко сладно, просто 200. Добре, е студено, сега няма. Аз се надявам, но ще дойде. Добре. Не, не, не я насилвай. Не я насилвай. Ако се чувства слаба, няма смисъл да идва. Но по принцип да има желание да свидетелства. Добре, друг да прослави Бога. Няма ли? А, кажи се. Аз искам да благодаря на Бога. Моята майка е на 86 години и беше в този трамвай, който катастрофира с автобуса. И само две счупени ребра има. Благодаря на Бога, че опази живота. Че е опазил живота на 86 години. Благодаря на Бога и за Елица, която дявол искаше да я убие на спирка, на червен светофар, приспрял трамвай. Тя тръгва към трамвая да се качва и един кола с бясна скорост в очава буквално я облизва и той преминава на червения светофар. Но благодаря на Бога, че опази живота. Ще опази. Но искам да кажа, аз си мисля, че това е причината. Тук преди известно време казах и питах, Марко беше донесъл от дома една кукла на демон, такава огромна кукла на демон. И там Марко отида под найем да живее, но тази кукла остана там в дома на майка ми. И аз питах тук дали да я изхвърлим или какво да я правим, защото нали, не е добре да седи в... Да, такива демони, за кого ви са в къщата? Обаче майка казва ни, ако тя го я изхвърлиш, той ще те намрази още повече. Аз ще я изхвърла, но тя е толкова голяма, че тя не може. И мина, доста време мина. И аз всеки път, като отида при нея, я подканям. Може ли да я взема да я изхвърля? И тя се съгласи. Един път вече се съгласи и аз с молитва горих и духа, който седи зад демон, зад тази статуя. Нарязах и на парчета я изхвърлих.
И това вече в следващата седмица се случи и с нея, се случи и с Елица. Че лукавия се е разсърдил, че му изсвърляш образ. И сега аз се благодаря на Бога, че му пази. А Марко при нея ли живее? Защо там? Марко беше при нея. А, била и занесъл този дявол там. Да, беше така и сега... Еми ние ви предупреждаваме, очиствайте сега, кога беше вчера ли там в болницата, една жена с една чанта, един дявол тук си нарисувала и си носи дявола в чантата. Какво да правим с този народ? И показват, че е слугина на дявола. Носи на почет иконата на дявола на чантата или на гърдите им, или на друго место. А това оскърбява Бога. Това оскърбява Бога. Всеки знак дяволски там, гледате ги там по стадионите, показват разни знаци дяволски такива, те ще победат. Победат, ама не става. Добре, друг някой да прослави Бога, ако има. Тук няма. А там една ръка се вдига. Кажи. Благодаря на Бога, нахи се молихме за работа, минала седмица, в събота имахме деляне за възрастна болна жена и се отговорихме на втори на неделни започва в първи. Благодаря на Бога и на това. Слава на Бога. И да се помоля за работа, подходящо за Йоан. Добре. Ами ето и за работа, Господ, кажи, сестра Ги. Аз искам да благодаря на Бога, че изпратих на един изследване на кардиолога за сърцето и благодаря на Бога всичките изследванията са нормални. Нормата, нормално. Друг. Така, сега, ако нема други, ако има нужди, които да предложите, с дигане на ръце. Добре. Аз искам да благодаря на Бога, че запази живота ми, че ми го удължи, че ми даде сили да живея и да си върша всички задължения. Пред няколко години аз бях просто изпаднала в много тежко състояние. Вие идвате във къща, ако се спомните тогава. И тогава аз приех Божието кръщение, бях много слеп. След това Бог ме напъти къде да отида, как да се лекувам, какво да направя. И много му благодаря, защото без него аз нямаше да съм между вас сега. Слава на Бога! Слава на Бога! Благодарим! Така, друга нужда, някой да представи? Да, Петре, пак да се молим за всички деца. Моите, тези, които се слушали ние от пътя. Които са в училище. Обаче да се молим и за учителите. И за учителките, учителите, Бог да ги благослови, защото им е много трудно. Така, нали, аз разговарям с една, с друга учителка, с някой учител. Много им е трудно. Децата са агресивни, непослушни, бият се, карат се, негодуват. Да не говориме пак какви им са приказките. Нали, казвам го това не че роптая, но една наша сестра, учителка, беше класен наставник на 10-ти клас ученици и в класа на, в часа на класния наставник им задава по един лист да напишат върху какви въпроси искате да разискваме от живота. 100% са написали върху секса. 10-ти клас ученици, да разискваме върху секса. Това ги вълнуват ученици до 10-ти. Защо? Защото тате носи мама меси и те секса ги вълнуват. Защото не са научени от малки на труп. Да се молиме Господ да ги докосне тия деца. Защото миналия път говорихме и сега говоря и го повтарям. Може да ми се сърдат за тия приказки, че не са за амбона и не са за такава аудитория. Нали? Но апостол Павел казва, всеки друг грях е вън от тялото. Е вън от тялото. И убийството.
а прелюбодейството и блудството са в тело и оскверняват самия човек. И оскверняват това тяло, което а вие не знаете ли, че се храм на Святия Дух. Храм на Святия Дух и не го оскверняват. И не го оскверняват. И миналия път ми казах за това, което Димков ми каза. Че имало откровение, че повтарям го, че блудниците и прелюбодейте няма да горят в катрана, а ще плуват в едно езеро, което и аз, нали, си мисля, че това езеро е много горещо или много студена водата, то вика, там няма вода. Това езеро има изпражнения, урина, гной, кръв и червей, които червей не умират. Там ще бъдат блудниците и прелюбодейки. Ако не се покаят, това е положение. И затова не го считат за... Идва дома у нас един пастир и казва, абе стига си говорил глупости, блудството и прелюбодейството не е никакъв грех. Друг един пастир на вратата на Конгрешанската църква ми казва, абе, какви ги говориш, бе? Ами, Самсон вика, отиде при една блудница и отиде после да взема портата на филистимския град и изнесе, вика, горе на хълма. Святия Дух не беше го напуснал. Какво е това? И аз го питам. Той ми се сърди за това, това че го говоря, ама нека да говорим истината. Питам те Божието име, кой е твоя спасител? Исус Христос или Самсон? И той вика, и не му гажа да каже Исус. Абе, къв пастир си? И викам, нищо не значи. И не значи нищо. Разбрали ме какво проповядаш? Ама целият свят се е разклел. Ами той се е разклел, ама ти нямаш право като пастир и свещеник да проповядваш, че това не е грех. Че това не е грех. Ами ти, вика, знаеш ли, че Паосия, там Бог показа, иди и се ожени за една блудница. И по-натам какво пише? Защото светът се разклея и придоби дъщеря и я наречи непомилувана. Защото дъщерята няма да бъде помилувана, след като е родена от блудство. Това е положението. Добре, сега ще се молиме. Ако има други нужди, казвайте, кажи си тръбовите. Аз искам да благодаря на Бога за молитвите ни. Пламена се чувства добре. О, слава на Бога. Това е сега да отказа химиотерапиите, не отида на химиотерапия във Варна и в момента се чувства добре. Да се молим за нея, Бог да изцени съвършено, защото болестта наистина е много. Амин. И за Елисавета да се молим. 11-ти ще бъде тук на сцинтиграфия. Бог да премахне. Да, имаше някакво петно на дробовете и ходила е на скенер и скенера показва, че това не са разсейки. Което е добра новина. Бог да изцели съвършено, да няма никакви последици. И за Дора да се молим, която е болна от диабет. Доста тежък диабет. Диабета е демон. Да. Трябва да се изгони демона. Пълно покаяни. Добре, друг? Да, сестра и брат и всичките са. Кажи, брат. Знаете, но моят човек, божествен, да се помолен, с алкохол, с наркотици, малко ден. Бог да му даде истинско покаяние. Амин. Добре. Брат Христо. Може ли да се помолим за бездомните? За кой? За бездомните, които сега спът по пейки и по навици и не могат да ги приемат в домовете, защото домовете са препълни, а този дом, който ще стои така на фабрика Блок 41, още не е готов. И те са отчаяни до крайно. И казват, вече не вярвам в Бога, защото ако имаше Бог, щеше да ми помогне. Викам, Бог не е виновен, че ти си без, че е мафията те ограбила и че ти си безквартирен, че ти е взела и парите. Не е виновен Бог за тези неща.
страшен в света. Ама много болен съм, ще се санови. Абе, викам, това не е разрешение на въпросите да се санови. Но в крайно отчаяние са право да ви кажа. Давам ви храна там при гарата и на гарата. Ами, ви сега, сестро. Това е само една супа и малко. Ние ще се молиме, обаче не може да изсипеме вяра. Много хора... Няма да вярвам, защото съм болен. Няма да вярвам, че умря детето ми. Няма да вярвам, че почина баща ми. Затова ли няма да вярваш? Еми или вярваш или не вярваш? Не мога да поставяме ние условия на Бог. Да, точно. Ние ще поставяме, ще вярвам, ако всичко ми е наред, ако, нали, съм проспериращ християнин, имам много пари, жив и здрав съм и тогава ще вярвам. А това е лесно да се вярва. Има един кресивир, той пие по 10 литра на ден ръки и вино, за да издържи на шкода. Е, има да се моля. След това, ви можете да се внимавате за благовестни полуфани от 67 години. Той е в приюча в Дървеница, в инвалидна полица, направена на някаква черна магия. Целото ми краката са не парализирани. Този родок... Ама той вярва ли? Вярва, да. Иска ли да се молим за него, що ме парализирам? Иска ли да се молим, що ме парализирам? Не, той го написа това. Той го е написал. Добре, няма значение. Добре, такава му е вярата, че ако се помолим и за него, Господ ще го докосне. Благовест Николов. Ангелов. Ангелов на 67 години. Да. Е в инвалидна количка. И плака с глас пред мене. Иван Димитров Соколов на 78 години. Добре, ето, слагаме ги при тия тука бележки, Господ ги чува, ще се молим и Господ да ги спомене в Неговото царство. Второто име, брат Петре, второто име е на магиосника, който е направил магията. Какво е? Второто име е на магиосника, който е направил магията, как казва. Е, добре, той иска ли магиосника да се молим? Не, не. А? Ама магиосника иска ли да се молим за него? Аз не го познавам, но... Е, ама ако не го познаваш, как се молим за магиосника? Без никакъв, направена ми е черна магия, затова съм тази инвалидна полиция. Ами ако не е той... Ако не е той магиосника, а е некой друг, а ние си въобразяваме, че той ни е направил магия, он ни е направил магия. Къде се познават двама тази? Ама той си мисли, той ми е направил магия... Ние ще ги споменеме пред Бога, понеже пише молете за всички човеци, кой каквото заслужава, Господ да го възнагради. Добре, кажи, сестра. За вероучение. За вероучение ще продължим да се молиме сега. Патриков ми се обади и казва, има вероучение в клуба. Културния дом. Неделя, брат Георги, какво става за неделя? Ще има ли? Няма ли. Сега в неделя в дружба няма да има събрание. Ако някой хода там да знаят, да не се разкарват. Защо? Е, не знам. Ще пойди се отстая. Ще пойди се. Добре. Сега. Но той казва, има такова вероучение, културния дом, но никой не води децата си. Защо искате вероучение? Направихме един такъв курс на времето. Аз съм го казал това, не се отричам от думите си, че ако в едно училище се въведе вероучение и там се запишат деца да учат вероучение, и поне се оплакват от Министерството на просвета, че няма кой да плаща на този учител,
ние ще събираме пари и ще плащаме на това учител. Ама в училището, а не там в културния дом. Защото в културния дом това ще бъде един курс, който какво вероучение. А ние ще си се молим да има вероучение в училище. А такива по културните домове може да си има и това не е лошо, това е чудесно. Обаче няма да реши проблемите. Кажи, брат. Искам да кажа по случай вероучението. Аз съм в пети курс на Богословски и там ходихме по училищата, където преподават вероучение. И това наистина е много хубаво да стане. Децата започват с молитвата Отче наш и завършват с молитвата на Иван Вазов. Нали, дядо Господи, прости ми сумни. Да, на дечица. И наистина проповядва се Христос, децата се учат на вяра. И слава на Бога! Нека да се молим, нали, с вяра, с желание. Ние за такова училище, нали за такова вероучение? В училищата. В училищата. А иначе по църквите може да има неделни училища, няма проблем. Добре, брат, ти си идва. Петре, преди ти си свидетел с това, че си имал сън там за Германия разорана, Италия разорана, а България пълно с търни води. Но аз вярвам, че този сън е от Бога, а освен това друго откровение пак е имало, че ако нашия народ се не покае, България ще изчезне от лицето на земята. И стих. На теб не знам кога да гледа. Някой е показал, че някъде в Америка е показано място, където ще се направи нещо като Българска област. На основание ти видение, на основание Слово Божие, че да се молим и да искаме, пак и пак ще предлагам и предлагам за спасението на България. И за вярващите, тия, които са като моето положение и мене, Господ да ни прости греховете. И Той е всемогъщ, Той не е мощен, Той е всемогъщ на тия мощни групировки, да не освободи от тия изискванията на тия угнетители, грабители и други нечестиви човеци. Ние това е Господ да допуснал нарочно, дължи греховете. А сега молим на Прошка и Той силно и мощно да ни освободи. Слушай сега. Имаме 7 годишно възпитание, което един говори, другите мълчат. Извинявай, че трябва да направя тази задача. Имам и други нужди и лични, обаче после искам да седна, като да се помолите пак за мен, защото добре. Не лъжаш. Това е. Тия групировки по свидетелство на бившия министър на вътрешните работи Цветан Цветанов, около 300 души, кадърни българи, от силовите групировки са се избили едни други. Дали са се избили едни други, аз не знам. Но са загинали 300 българи от тия групировки, които искат да командват, трупат пари и така нататък. Ами, Сатана дойде при Исус и каза: всичко ще ти дам, на мене е даден. Исус не каза, че не е вярно. Не каза, нали? Защо? Защото Адам и Ева го дадоха на дявола, целия свят. Поклони ми се и всичко това ще бъде твое. И в тия силови групировки се покланят на Сатана, покланят се на Антихриста, покланят се на илюминати, масони и други там, покланят се и имат парите. Обаче много бързо и минава живота. И то си е писано. Сега, когато искаха да правиме християнска телевизия, дойдоха там едни човеци, един от тях носеше един куфар с пари и казаха: ето в него са парите, ако вие се съгласите, нали ще има християнска телевизия. И какво трябва да направим? Трябваше ние с Лазар да им се поклоним. Как? Те поискаха от нас в нашите предавания да говорим против православната църква. Нищо друго, бе. Само ще говорите против православната. И ако не си съгласиме, какво става? И кланяме и.
Нема да има телевизия. Няма да има. На други пак дойдоха пак Стефан Гайдарски. Идваш в Америка, в Канада, в Штатите, ще проповядваш на мои разноски, ще ти плащаме квартирни, дневни и така нататък пътни, но при едно условие. Да говориш против католици. Да говориш против католици. Не съм съгласен. Ако бех се съгласил, какво значи? Покланям му се. И всичко, което е против убеждението ни, какво е? Грях. Грях. И някой се казва, какво път толкова ще се разсода из Америка, из Канада, че говоря против католиците, те, папата е антихрист, той е такъв, он е инакъв. Ще говориш, ама после като застанеш пред Божия съд, знаеш ли какъв ще станеш? Знаеш ли какво ще ти се случи да говориш против Божите служители? И така ние ще продължиме да се молиме за християнска телевизия, има такава, нали? Ще се молиме за децата на България да се въведе вероучение. Трябва да го разберат най-после тия наши учени управници. Учени, учени, учени и не могат да разберат, че без вероучение няма да стане. Кажи. За мен за намиране на работа. За намиране на работа на Любовила. Добре, се молиме Бог да промисли. Друг за работа има ли? И Бойка. И Бойка. И Бойка. Малка. Добре, и за тебе за работа, се молим и за работа. Благодаря ви за молитвите, за изцеление и за бъдеще. Имам известно подобрение на промените. Тук се подобрявам за бъдеще. За бъдеще и така. И за работа ви благодаря, че се молите, но как ми е нужно сега? Добре, за малката Бойка. Ами да се изправим. Кажи ма. Бог да опази България от мисионарските набези. Не бойте се. За баба искам. За баба. Сега, не знам дали гледахте, че това всичко това е фалшива инсинуация с тия джихадисти в Пазарджи. Нема никакви джихадисти, а това е емблема, която казаха, че това ги носят джихадистите. Във всеки магазин в арабските страни го има над главата на продавача. Това е един цитат от Корана. Аллах е велик и Мохамед е негов пророк. Това не значи, че са джихадисти. Това се дига шум сега тук в България и да ние, хайде, джихадистите и тия разбойници, дето ограбиха държавата, да си скрият. Ама нема как да стане, защото ги вижда отгоре. Къде носят парите, по Швейцария ли, по Австрия ли, по банките и ще трябва да ги връщат и то ще бъдат кървави пари. С лихвите. Заедно с лихвите. Това ще стане. Да искам да благодарим на Бога за бебенцето, го изписаха сега, е добре. Добре ли? Малкото бебенце, което беше се родило миналия, на миналото събрание, нали? Да. Сега е добре. Да се молим. Слава да бъде на името ти, всемогъщи Боже. Амин. Ти си всемогъщ, но и везде същ. Ти виждаш всичко, от теб не може да се скрие нищо. Ти чу тия бележки, които прочетах пред Твоя небесен престол и аз те моля, Господи, да ги разгледаш като писмени молби на моите брати и сестри и според желанието на сърцето им да изпълни желанията им, защото те желаят неща, които са съответно с Твоята воля, да се покаят техни роднини, да се обърнат към Тебе, да бъдат изцерени техни близки. Господи, и Ти като обикаляше Исусе Галилея, Юдея и Самария, изцеряваше всяка болест и всяка немощ и вършеше огромни благодеяния у народа. И сега ние те молим да минеш и през България и да извършиш същите благодеяния, защото ние изповядаме пред небето и пред
противника, че ти си жив, че ти си възкръснал, сега ние не те виждаме, но ти си навсякъде по лицето на земята и затова те молим и за тия наши сестри и братя, които са за Хафина, за Йосиф, които са в чужбина и са далеч от тук, там където са, да ги докоснеш, да ги разбереш, освободиш и изцериш. Да изцериш Илия, да изцериш гръбнака му, да престанат болките в кръста, да изцериш, Господи, всяка немощ, всяка болест на присъстващите на това събрание. Мини от глава на глава, от сърце на сърце, с Твоята мощна десница и нека да мине силата на Святия Дух от темето ни до петите ни и да изгори всяко сатанинско присъствие. Да изгори всяка болест и всяка немощ в телата ни, в духовете ни и в душите ни. Нека Твоята мощна десница да се докосне до домовете ни и да мине сила и да опърли всеки нечестивец, който се опитва да смущава моите брати и сестри. Господи, освети домовете ни и помогни на всеки един от нас, както майката на Марко е видяла този бюст на дявол, да бъде изфърлен от домовете ни и всяка такава мерзост и гносота да бъде очистена от домовете ни. Молим те, Господи, ти виждаш, че домовете на християните са пълни с атеистична и каква ли не друга нечестива литература, любовни, гнусни романи, седат по рафтовете на моите сестри и брати и питат, защо Бог не ни изцерява? Как да ви изцери, мили брати и сестри, когато сте оскърбили Бога, когато сте одобрили това, което е гнусно пред лицето на Бога. Господи, помогни да очистим домовете си, сърцата си, умовете си. Господи, слава да бъде на името Ти. Молиме Ти за нашите управници. Господи, вразумявай ги да налъмтат, но облече ги във власт, във сила, да се опълчат срещу грабителите, да се опълчат срещу оние, които лъжат, мамят българския народ. Там, където са се скрили, намери ги всички грабители, изобличи ги, Господи. Молиме Те за децата в училищата, Господи, и за учителите. Пази децата на България от сатанинското влияние на New Age и на други сатанински организации, които са успяли да се промъкнат в училищата на България и да проповядват магиосничества, сатанизъм и други неща, които обладават децата, притесняват децата и психиатрите, както и снощи видяхме, са препълнени от такива младежи. Милост за младежите, милост за децата, милост за родителите на тия деца, да се свестят и да се опомнят и да не тичат при гледачки и врачки. Милост за сестра Милки и брат Петър, Господи, не й позволявай да търси помощ от гледачки и врачки, изобличи, ако тръгне натам. Няма ли Господ в България, както изпрати пророка да изобличи пратениците на царя, да сте тръгнали да търсите помощ от акаронско божество, фалшиво лъжливо божество, фалшиви лъжливи са всички врачки гадатели, магиосници, и ние те молиме да бъдеш бърз изобличител на магиосници и гадатели в България. Разкривай делата им, изобличавай ги, за да не вредат на млади и стари. Господи, слава Тебе! Милост, Господи, за домовете ни, за роднините ни. Молете ни за моите роднини. Поплат роднините на майка ми, роднините на баща ми, далечни, близки, братовчеди и техни роднини. Привличай ги към себе си, молиме Те, Господи, за този Георги, за който ми говориш на сън,
който е някакъв внук на моя първа братовчетка, който аз не познавам. Където и да е, ако е болен, Господи Георги, дигни го от леглото, изцери го, спаси го, помилвай го, направи го твое чадо. Слава да бъде на името ти, Господи, слава тебе. Молим ти за нашите сънародници, които са по целия свят. Там, където са, пази ги. Помагай им. Във всяко нещо помагай им, Господи, и пази ги от всякакво зло. Пази ги от болести, от страдания, от заблуди. Пази ги от грях. Слава да бъде на името ти. Милост, Господи, за ония, които са по болничните легла, по старческите домове, по психичните болести, психичните клиники, заболяли, натоварени от различни демонични нападения, за които медицината вдига рамене и казва: мъчиме се, но нищо не можем да направим. Молим те, Господи, да отвориш врати за спасително покаяние на лекари, на медицински сестри, на властници, на учители. Нека да влезне вероучението първо в училищата, а после и в университетите, а после и в домовете ни, а после и в Народното събрание, да не говорят със срам за Бога, но да говорят със страхопочитание и да изповядат вярата си в Тебе и Ти ще благословиш страната ни. Ето, брат Христо предлага да спасиш България. Аз вярвам, че Ти работиш, Господи, и че всички наказания, които си ни изпратил досега за България, го правиш, за да спасиш България. Амин. За да може този народ да се свести и да се опомни, да се събуди от опасния летаргичен сън, в който го приспаха господа атеистите и професори антихристи и научиха народа ни да не вярва, за да стане опашка. Понеже Твоето Слово е вярно, ако слушаш гласа ми, ще бъдеш глава, ако не слушаш, опашка. И ето, ние сме опашка, защото Той народ не иска да слуша Словото Ти. Затова Те молиме, Господи, Ти знаеш, че в България са пръснати много библии и продължават да се пръскат. Ние Те молиме, този човек, който изпрати тия библии тук, да го благословиш стократно, да благословиш труда му, бизнеса му, а тия библии да попаднат на разорана почва и когато четат да попадат на добра почва и да дадат плод. Едни 30, едни 60, едни 100. Господи, направи така, че всичките пръснати евангели и библии с България да попаднат в ръцете на хора, които имат нужда от спасение, които ще ги приемат с любов, с страх, с трепет, душите им да бъдат спасени и домовете им да бъдат изцарени и благословени. Благослови, моля те, всеки дом, в който има Светата Библия. Алилуя! Слава да бъде на името ти, Господи! Изобличи всеки дом, който е изхвърлил от дома си Библията. Слава Тебе! Господи, помилвай страната ни и народа ни. Милост, Господи, и сега Те молиме, Душе Святи, със силата на изцарението в Исус Христовото име, мини от глава на глава, от сърце на сърце, и изцерявай, изцерявай и възстановявай. Господи, премахвай главоболия. Молим Ти за Хавина в Лондон, изцери и премахни главоболието й. Изцери очите й.
Молиме те, изцерявай очи. Изцерявай уши. Изцерявай, премахвай синозит. Изцерявай гърла. Изцерявай бели дробове. Изцерявай черни дробове. Изцерявай жлъчки. Изцерявай панкреаси. Изцерявай стомаси. Изцерявай, премахвай язви, колити, гастрити. Изцерявай бъбреци. Изцерявай кости. Изцерявай стави. Изцерявай мускули. Изцерявай кожни заболявания. Изцерявай психични, душевни заболявания. Моля те, изцери Николай на Марта, развържи го от този дявол, който го лъже. Молиме те за дома на брат Иван и сестра Мария. Развържи тервел и изцери го. Молиме те за Антоанета, развържи и изцери я, Господи. Милост за сестра Неджибе и цери ръката и краката й. Милост, Господи, за Твоя народ. Милост за българския народ. Милост за еврейския народ. Упази България, Господи, ние на Тебе се надяваме. Упази ни от природни бедствия, упази ни от вътрешни междуособици. Ако има скрит ти джихадисти в България, разкри ги, души святи. Всеки, който крои зло срещу този народ, разкривай го, изобличавай. Молиме те отново за грабителите, които ограбиха България. Подари им покаяние. Дай им шанс да не погубят душите си. Защото си предупредил и това предупредение се отнася за всички тях. По-лесно каминала ще мине през иглени уши, отколкото богаташ да влезе в небесното царство. Когато затворят очи, ще видят тия думи, а богатството ще го оставят тука. Те си мислят да осигурят внуците си и правнуците си, но ще погубят и внуците си, и правнуците си, защото нечестно спечелените пари отиват за нечестни дела и тия нечестни дела дявола ще ги използва да ги прати в ада. И затова те молиме, Господи, разкри всички нечестни грабители, милионери и милиардери, които нечестно са натрупали тия пари. И доведи ги до покаяние. Вярваме на Словото ти, ти казваш, че и те не искаш да загинат. Но нека да последват примера на Захей и ще бъдат спасени. Каквото съм вземал несправедливо, връщам го четирикратно. Не четирикратно, еднократно да върнат заграбеното. Господи, влез в душите на тия грабители, нека да се намерят такива, които да кажат, връщам го. Подгони ги, притесни ги. И тогава ще видиме промяната и ще разберем, че ти благоволиш към този народ. Помни си, Господи, за българските мъченици, свещеници, пастири, учители, миряни, тайно избити заради вярата им в Тебе. Спомни си за ония, които дадоха живота си, но вярата си не дадоха. Чуй техните молитви, които са извикали на времето към Тебе. Спомни си за тях и смили се за България. Помилвай страната ни, Господи. Смили се за страната ни, защото вярваме, че си много милостив и много жалостив. Ти прати Йона, за да предупреди на Ниневия, Ниневия се покая. Моля те, изпрати такива йоновци,
във всеки град и всяко село да извикат към този народ и дано народа да се покае и тогава ти ще отмени всяко наказание. Защото сме уверени, че и в град София има поне 7000, които не познават левицата от десницата и ние те молим и заради тях да опазиш града ни, опази и страната ни. Мир дай в Украина, мир в Русия, разуми ги тия войнолюбци, да спрат, да дрънкат оръжи и да плашат хората, защото ти дойде на тая земя да донесеш мир и за теб е пророкувано още от пророците, като Святия Дух е казал, когато дойдеш ти, ще заповядаш да се приковат мечовете на Урала, на палешници и стрелите на сърпове и да настане мир. Затова, Господи, ако има мечове в България насочени брат против брата, да бъдат приковани на Урала и тия братя да се впрегнат и да урат Божията нива. И ако има приготвени стрели, брат срещу брата, сестра срещу сестра, тия стрели да бъдат приковани на сърпове и двамата брати и двете сестри да отидат на нивата и да женат, защото житото е презряло. Господи, прибавяй към църквата си. Молиме те за всички твои овци. Опази овците си от вълците, облечени в овчи кожи. Опази овците си от свините, облечени в овчи кожи. Опази децата си. Опази чадата си. Господи, слава да бъде на името си. Халилуя! Халилуя! Слава Тебе, Господи! Благодарим и Ти за тия чудесни обещания. Никой няма да ни грабне от ръката Ти, нито от ръката на Твоя небесен Отец, който и наш небесен Отец. Ето аз съм с вас до свършека на века. Вярваме, изповядваме и усещаме, че Ти си с нас, че ни помагаш, че ни царяваш, че ни пазиш. Благодарим и Ти. Благодарим и Ти, че ни подари днешния ден. Благодарим и Ти, че си ни опазил от настинки, заболявания. Благодарим и Ти, че си ни нахранил с земните си блага. Благодарим и Ти, че ни пои с чиста вода и с чист въздух. Господи, слава Тебе, благодарим и Ти. Благодарим и Ти, благодарим и Ти, слава да бъде на името Ти. Моля Ти за всяка вдигната ръка, за всяка нужда, тайна нужда, предложена на това събрание. Отговори, молиме Те, Господи, защото си ни обещал, че който на тайно се помоли, Ти, който виждаш наяве, ще му въздадеш наяве. И на Ти, който виждаш на тайно, ще му въздадеш наяве, за да бъде радостта на Твоя човек пълна. Всички, които тайно Ти се помолиха, въздай им наяве, Господи, за да бъде радостта им пълна. Защото от Тебе е радостта, от Тебе е мира, от Тебе е любовта, от Тебе е здравето, от Тебе е силата. Господи, слава Тебе, благодарим и Ти. И сега всички заедно, Отче святи и праведни, желаеме да Ти се помолиме с молитвата, с която Твоя Син ни е научил, да се молиме и като се молиме да казваме: Отче наш, който си на небесата, да си святи името Твое, да дойде царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвежди в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата
и славата во веки веков. Амин. Вярвам в един Бог, Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Исус Христос, Сина Божия, единородния, който е роден от Отца, преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен с Отца, и чрез когото всичко е станало, който заради нас, човеците, и заради нашето спасение, слезе от небесата и се въплати от Дух Светло и Дева Мария и стана човек. И е разпнат за нас при Понтия Пилат и страда и бе погребан и възкръсна в третия ден според Писанията и се възнесе на небесата и седи отясно на Отца и пак ще дойде за слава да съди живи и мъртви и царството му лише е имаме. И Духа Святаго, Господа, Животворящия, който от Отца изхожда, комуто се покланя и го слави на радност Отца и Сина, и който е говорил чрез пророците, в една свята, вселенска и апостолска църква. Изповядвам едно кръщение за опрощаване на греховете. Чакам възкресението на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Дрехте. Отче святи и праведни, благодарим Ти, че имаме достъп до Твоя благодатен престол, чрез Твоят възлюбен Син и нашия Спасител, Господ Исус Христос, който разкаже за веста в приемните страдания и отвори пътя и не имаме достъп до Твоя благодатен престол. Сега Ти се молим, Отче Божи, в името на Твоя възлюбен Син, да благословиш тези дрехи. Тези дрехи представляват техните тела. Те са увредени. Ние не знаем причините, но пред Тебе е всичко, което Ти всичко знаеш. Знаем обаче от Твоето Слово, че няма праведен човек на земята, който да жилява и да не се грешава. Но ние знаем от Твоето Слово, че Господ Исус Христос понесе греховете на целия свят. И в Неговите рани ние сме изцелени. Това е Твоето Слово. Затова Ти се молим, Отче Благи, да действаш със Светия Дух в сърцата на тези люди и да възгориш тази вяра, че те са изцелени в раните на Господ Исус Христос. Затова Духови и духови болестни, които причиняват тези страдания, заповядваме Ви. В името на Господ Исус Христос, напускайте тази, напускайте душите, напускайте духовете, напускайте техните умове и напускайте техните домове. И ги слагаме под кръвта на Господ Исус Христос. И вие нямате нито отделен участие. Вън врагов, отивайте там, като Бог е предвидил място за вас. Не се връщате никога. Не обрежете никаква друга душа. В името на Отца, и Сина, и Святия Дух, съвършено здраве, за слава на Господа. Амин. Амин. Така, ако има някакво видение или откровение, да бъде изповядано. Когато казах,
всеки дом да има, да има Библия, е дом, който има Библия. Когато каза, да, когато каза мир в Украина, Русия, когато се молихме за дрехите, чувствах благодарство. Така, за ти започна молитвата за чужбина. Не знам кой е споменал там, може би това е еврейското семейство, но в момента, щом почна да говориш и срещу мене, е така, срещу мене, едно дуло врахна на пистолет. Не стреля, само видях дулото чело. Ами ще им кажа, ако някой от тях кълнат, това е. Няма да има благословение. Сега Тимчо, отиде ли си? Да. Неговата баба, отидахме там и тя кълне на порази. Вика, спре да кълнеш между. Не. И тук имаше видение ти, брат Христо, майче, с една прашка. Да, прашка, едно стъкло, първото го чупи, второто не може. И ние продължиме да се молим. Втора, трета седмица и майката на Димчо отива там и казва, промяна, баба ти спре да кълне. И що спре да кълне, раната започна да се свива. Слава Богу. Разбирате ли? Ето как ни учи Господ. Спира да кълне, раната зараста. А лекарите, тя нали диабет мисля, че има лекарите, казва, не може да зарасте месеци, седи раната разрезана. Те се оперирали, обаче не зараства. Спре да кълне и почна да зараста. И сега тя е много по-добре и по-весела и по-жизнена. Разберете го това. Клетвата поразява първо това, което е произнася. Нема да има мир той, който кълне. То убият. То убият. Който мрази братци, какъв е? Убият. Е той, който кълне, от любов ли го кълне? Верно, нека от незнание, от простотия. Нали, там Даниела и кога беше та, направила баница на баба си и тя дъще, какво във баница си ми направила, проклета да си. Абе, баба, за това ли ти направи баницата? Да ми кълнеш. Какво е това? Простотия. Давай натам. И още едно имам. Когато сестрата, майката на Марко, говореше за... Той е демон там, той е. Чух само това. Молитва за защита. Но не разбрах. Сега, дали трябва да се молят преди да изхорят, дали... За тебе, за защита и за Марко. Дали след това да се молят, чух само молитва за защита. Това е. Добре, друг има ли? Панчо, къде? За твоя роднина, Георги, виждам тихо море и една платноходка, която обаче плуваше и изведнъж се наклони надясно, много силно надясно и след това изчезна. Не мога да разбера, просто сякаш се стопи. Сега вече я нямаше, платноходката. Изкриви се и изчезна. Така. За джихадистите в България. Значи виждам една стационарна картечна установка, каквито те ползват. И един джихадист се е подпрял на нея, но не стреля. Но се вижда, че е пустинно място. Некъде по морето там, по пустинята. Не знам. Не знам. Те казваха, че имало литература, която прокламирала война и джихад. Дали е верно? Не знам. Всеки случай са задържани тия 7 човека. Задържаха ги и ги държат в затвора. Значи може и да има нещо. За избитите свещеници и служители на Бога в България чувам една дума – светии. Еми те са отлетяли като светии в небето. Когато се моли да бъдат запазвани овците от вълците, се чу изстрел, след това скимтене на ранено животно вълк и се видя кръв. Изстрел по вълците. Така. И това е. Добре.
Друг има ли? Брат Димитър, заповядай. Много здраве от сестра Райна от Дупница. Тя миналото събота се обади, ще поканим и тебе, ама ти не дойде в събота. Ама, там на река. Много поздрав от тези такива. Да, добре. Да дадем слава на Бога, много се радвам, че сме заедно пак. Ще продължим нашите размишления. Второто послание на апостол Павел до Тимотей, 3 глава, от 10 стих до края. А ти си последвал моето учение, поведение, прицелна точка, вярата ми, дълготърпението, любовта, твърдостта, гоненията, страданията, какви неща ме сполетяха в Антиохия, в Икония, в Листра, какви гонения издържах и от всички тях Господ ме избави. Но и всички, които искат да живеят благочестиво в Христос Исус, ще бъдат гонени. А нечестиви и измамливи човеци ще се влушават повече и повече, като мамят и биват мамени. А ти постоянствай в това, което си се научил и за което си бил убеден, като знаеш от какви лица си се научил и че от детинство знаеш свещените писания, които могат да те умъдрят за спасение чрез вяра в Христос Исус. Всичкото писание е боговдъхновено и полезно за поучение, за изобличение, за поправление, за наставление в правдата, за да бъде Божия човек усъвършенстван, съвършено приготвен за всяко добро дело. Амин. Баща Небесен, благодарим ти за днешния ден, който преминава очеблак. Благодарим ти за Словото, което си ни дал да се получаваме от него. Молим ти се ти да ръководиш нашите размишления и онова, което научаваме от твоето Слово, да ни даваш мъдростта и силата на духът си, да го изпълняваме в нашия живот. Най-сърдечно сме ти благодарни за Господ Исус Христос, твоя възлюбен син, когато ти изпрати да страда и умре за греховете и престъпленията, да умре заради нас на Голгофата. Проля кръвта си за нашите грехове и престъпления, а възкръсна за нашето оправдание. Възнесе в слава и царува до вечния. И ни ти благодарим, Отче благи, че си не разкрил всички тези истини чрез своето Слово и си го внедрил в сърцата и душите ни и ти се борим това Слово, което си внедрил в сърцата да расте, да крепне и ние да израстваме във вярата, да се усъвършенстваме в твоята безгрешна бащина любов и да оставим всичко в твоята бащина ръка и ти се борим сега да ни ръководиш с духът си нашия живот, да бъде запрославан на Твоето име и да отвориш сърцата и душите ни за нуждите на Твоите свети и да ги изпълни с любов, за да можем с всичко това, което ние имаме, да подпомагаме другите, за да се прославя Господ Исус Христос. Молим ти се да благословиш нуждите на светиите си, да дадеш сила на немощните, да дадеш здраве на болните, и да разрешиш проблемите на людите си, за да се прославя Господ Исус Христос. Благодарим ти за всичко. Слава на името ти. Амин. Седнете.
До 10 стих апостол Павел разгледаше какво ще бъде положението, състоянието на последното време и как ние трябва да действаме в това последно време. И тук вече апостол Павел дава конкретно указание на Тимотей. Ти знаеш тези неща, казва, защото си последвал моето учение. Ти си бил наставлен в истината и си последвал, казва, моето учение. Ти знаеш какво е било с мен. Защото Тимотей беше този, който придружаваше апостол Павел в неговите пътувания и той му припомня за всичко това, което заедно са претърпяли и за това, което е претърпял апостол Павел и издържал. Какво каза? Моето поведение, моята вяра, моето дълготърпение, гоненията, всичко това, което претърпяхме, а от всичко това ни избави Бог. Така че да знаеш, че в последно време, като ще има изпитание, да си припомнеш, че си бил участник, ти си бил човек, който си виждал това и си се научил от тези люди, които са претърпявали за Господ Исус Христос и ти трябва да бъде същият, както учителите, които са предавали вярата им. И тук е един стих, който се знае от много люди, някои дори и неверници го използват. Едно време то се използваше като анекдот, когато Хрушчов смени властите в Съветския съюз и той стана генерален секретар и много вярващи отиват при него да се оплакват, че въпреки тази промяна ощана, а пък продължават да ги тормозят и ги гонят и той му отваря този стих на второто послание на апостол Павел към Тимотей и казва: но и всички, които искат да живеят благочестиво, ще бъдат гонени в Христос Исус. И казва: какво искате? Довиждане. Така че гонението продължава. Защото една истина трябва да запомним винаги и да си знае. Сатана иска да унищожи църквата. Светът е мрази. Това е в светът, в който ние живеем. Така че, щом искаме да живеем благочестиво, да изпълняваме онова, което Бог ни казва в Словото, казва, ще бъдете гонени. Но апостол казва, от всичко това обаче Бог ме избави. От всичко това Бог ни избави. Но същевременно, казва апостолът, нечестивите ще успяват. Ще бъдат мамени и те ще мамят и ще растят в това измамно състояние. Но ти, казва, постоянствай. Какво? В това, което си се научил. Постоянствай. Защото трябва да се устои до край. Но ти постоянствай. Защо? Защото си научил от Божието Слово истините. Защото си бил научен от детинство, познаваш писанията. Щом навърши 5 години, в Израиля детето започва да бъде наставлено в закона Господен. От 5 годишна възраст. Затова каза апостол, ти от детинство знаеш писанията. Неговата майка, неговата баба са го наставлявали именно това, да знае Божият закон. И понеже знаеш това, постоянство и в него. Защото людите, които са извън вярата, извън Словото, ще бъдат мамени и те ще мамят и
ще растат в похварата. Но ти постоянствай, защото знаеш писанията. И тук апостолът дава едно откровение, което е валидно винаги. Божието Слово е вдъхновено. Всичкото писание е вдъхновено. Разбира се, когато апостолът пише тези думи, целият Стар Завет съществува и няколко послания съществува, когато апостолът пише Евангелието от Матей е написано. Няколко послания, които той е писал, са написани. Защото това послание, което той пише е последно, това е към 67 година след Христа. Посланията към Римската църква, посланията, почти всички послания са написани от апостол Павел и от другите. Разбира се, не са разпространени навсякъде, но те съществуват. Има едно историческо сведение, четох в една история, че един роб в двореца на Нерон имал Евангелието от Матей писано, пергамент, и го носил подолу като пояс и отгоре дрехите. Значи писанията, много от тези писания, които са в Новия Завет, са били вече написани, и затова апостол Павел казва: всичкото писание е боговдъхновено. Какво значи това? Това значи от Битие първа глава, първи стих, в начало Бог създаде небето и земята, до Откровение, 22 глава, последния стих, благодата на Господ Исус Христос да бъде с вас. Всичко това е Божието Слово, това е писанието и това е боговдъхновено. Това е Божие Слово за всички времена, за всички географски пространства, за всички човеци. Това е Божието Слово. И казвам, то е боговдъхновено. То не е резултат от умуването на човеците. Апостол Петър прави своето заключение, като говори за Божието Слово и за онова, което ние имаме и как то действа. И така в посланието на апостол Петър, първото послание, той открива, че всичко това, което е писано, не е изявяване в свободната воля на човеците, а е писано под Божието вдъхновение. Казва, че нико едно пророчество не е свободно изявление на човешката воля, но Божият човек, движени от Святия Дух, са писали. Искам един стих да запомните. Това е Псалом 119, 87 стих. Там казва: Твоето Слово е утвърдено на небесата до века. Това Слово е там, утвърдено и недадено чрез Святия Дух. Кое е Словото? Господ Исус Христос. Значи Той ни го е дал. Така че всичкото писание е боговдъхновено. Той е написано там. И никой не може да го отмени. Но то не е дадено чрез Божият Святи Дух. И затова още на Моисей Бог казва, Изход 17 глава, казва: напиши на книга и предай на Исус Навин. Така е писано Словото. По заповед на Бога. Напиши и предай. Когато Бог заповядва на пророк Иеремия да напише Словото и да го даде на неговият служител Варух, да го прочете в храма, понеже той е затворен и не може да отиде, и когато Варух го прочита, взимат го и отиват при царя. И царят чете
и като прочитате една колонка, той с ножицата изрязва и фърля в огъня. Унищожава. И след това Бог казва, напиши наново всички думи, които ти казах, и ще прибавят и още. И Бог пак пише по заповед. Иеремия пише Божието Слово. Какво заповяда Бог на Йоан, апостол Йоан, когато е на остров? Пиши до църквите и дай. Пиши. И така Божието Слово е писано. Но е писано не от човеците, а те са движени от Святия Дух. Фактически всички тези автори са секретари на Бога. Те пишат това, което Бог им казва. Аз като бях младеж и там се чудя, викам, така какво се повтаря. Така казва Господ, каже 2-3 изречения, па, така казва Господ, след това пак 3-4 изречения, така казва Господ, викам, защо път трябва толкова пъти да се повтаря. Това викам тавтология, термин в литературата. Но след това разбрах. Писателят иска да каже, не аз го казвам, така го казва Господ. И подчертава, че 2-3 изречения, което казва, така го казва Господ. Не аз го казвам, така го казва Господ. И Господ се грижи да пази Словото си. Той го съхранява, защото е утвърдено навека. Искате да проверите, че за съхранява, че Бог го съхранява. Ще отидете в Историческия музей в Йерусалим. Там има една книга, почти цялата, само две плочи липсват на книгата на пророк Езекиил. По пресмятането на археологите трябва да са 42 плочи. Но са само 42 плочи, ги няма. И знаете ли на какво е писано? Не на хартия, не на пергамент, на хамък. Този, който е писал Словото, е избрал най-труден начин за писане. Вие сте виждали надписи в камък, как издълбавано, нали? Но този писател е правил точно обратно. Буквите са изпъкнали. Всичко около буквите е изчистено. А буквите са изпъкнали. Все едно е писал съвремен брайл за тези слепи да четат. И така, Бог се грижи да запази Словото. Той е Негово Слово. Защо? Защото има забрана. Така започва в началото Моисей и накрая завършва Бог с откровение. Да не прибавиш нещо, нито да извадиш нещо. Заплахата знаете каква е. Ако прибавиш нещо, ще понесеш наказанията, които се описват в откровение. Язвите, които ще бъдат и върху тези, които са прибавили нещо. Затова, ако се учи нещо или си прави вън от това писание, това е лъжеучение. Не му обръщате внимание. И накрая каза, а пък ако някой извади нещо от Словото, Бог ще го лиши от вечния живот. И така апостол Павел каза, всичкото писание е боговдъхновено и е полезно. За какво? За поучение, за наставление, за изобличение, за да може Божия човек да бъде приготвен за всяко добро дело. Искате да бъдете Божий човек, писанието трябва да го знаете. За да може Бог да ни използва. Божий човек приготвен за всяко добро дело. Това става чрез Словото Божие. И затова апостолът набляга. Постоянствай, ти знаеш от какво си се научил. Знаеш писанията. Постоянствай в тях, защото всичко е боговдъхновено. То не е дадено за поучение, за наставление, за поправление,
за да бъде Божия човек приготвен за всяко добро дело. Бог да ни благослови. Да бъдем Божии човеци и чрез Словото Той да ни подготви, да бъдем съдове, които да бъдат приготвени за всяко добро дело. Амин. Баща Небесен, благодарим Ти за Твоето Слово, което си ни дал, да се получаваме от Него. Ни се нуждаем от Твоето Слово, ни се нуждаем да ни наставляваш чрез Него, но ни се нуждаем, Отче благи, и да изпълни сърцата ни с този купнеж, стремеж, все повече и повече да проникваме в Твоето Слово, да разбираме това, което ни казваш чрез действието на Твоя Святи Дух, защото ни желаем да бъдем Твои люди и Ти да ни използваш за прослава на Твоето име. Благодарим Ти за всичко. Слава ни за Ти. Амин. И сега благодата на нашия Господ Исус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Дух, един Бог в три лица, да бъде с всички нас, с домовете ни, с чедата ни, с църквата си на това място, с църквата си в цялата наша страна и Христовата църква по целия свят. Сега и до вечни векове. Амин. Свобода, Господи, вечер.